Слава на Бога, брати и сестри! Извинявайте за забележките, някои хора не обичат, както и аз не обичам, да? Да ни правят забележки. Обаче се налага, защото е тук ще прочетем после, по време на... Братете, приемам ви, моля да ми простиш и вие да ми простите. Ще се стрема да се съобразявате. Прощаваме ти, брат Христо, и Бог да ти прости. Прощавайте и вие за забележките и за всичко, когато съм оскърбил, наранил. Тъй Господ да ви прости, да не бъдеме черногледи, а да се обичаме, казва Господ, и да се уважаваме поне. Защото когато един я говори, а другите не искат да го слушат, това значи, че не го уважава. Така го разбирам аз. И ако някой ни прави забележка, да не му се сърди, който ще да е, и да е от хората, като да кажат, когато брат Христо също прави забележки, моля ви за тишина, тишина, слушайте се в него. Идейте да мислите, че той няма право да ви за... Всеки един от вас може да прави забележки. Защото за мен ми се е запечатила една сцена. Един пастир беше грабнал един брат за яката и го буташе по пътеката към вратата. Аз бех на балкона и вика: засрамете се! Той се обърна да види кой вика. И аз викам: засрамете се! И като видя, че съм аз, айде, продължи да го боска. Ако беше друг, можеше да спре. И го изсвърли вънка. И аз се молих: Господи, ако от тази църква утре дойдеш, колко души ще вземеш? Двама. Единия и свърления. Защото е направил забележка. И като направя забележка, дай да го панем и да го изсвърлим. Може да правите забележка, нали затова събираме, нали сме роднини. Може ли жената да прави забележка на мъжа, мъжа да прави забележка на жена си, ми разбира се, брата да направи забележка на сестра си, или сестрата, моята сестра ми прави много забележки, аз ти благодаря. Повтараш се, повтараш се, повтараш едно и също. Благодаря, обаче знам, че и учителите правят така в училището, повтарат някои неща, за да си запомнят, да си запечатат. Това между другото и важно е, защото дисциплината ни е, тук ще прочетем после едно изказване на един пастир Мирчев, изказва, да, Радостин Мирчев от Варна, за падението на българския евангелизъм, и то започва от това, че забравяме пред кого стоим, забравяме, че трябва да стоим с благоговение, с страх пред Бог, с благоговение, нали? И да пристъпваме така, нали, от една страна трябва да чувстваме Исус, че ни е близък, че Отец ни обича и така нататък, ама пред земните ни бащи се страхуваме и имаме уважение. Ние християните, за другите вече те са от прищери и се карат, бащите си бият ги, не знаят какво вършат. А камо ли пред нашия небесен Отец, как трябва да стоим? И затова ми моля при нашите богослужения да бъде това, да бъде напред, да се стараем и да угодим на Бога. Защото в много църкви задачата не е тая. Задачата е увеселителна. Да се смееме, да се радваме, да пееме, пак като увеселени. А главната задача на църквата е да застанем с благоговение и да намерим неговото одобрение или неговата благодат върху нас, а тя няма как да дойде, ако ние се държиме непристойно, ако се крекаме, ако се... Аз го казвам това, нали, имах откровение: прекратявай смехориите. Събирахме се по домовете и се събираме като на кафене. Ха-ха-ха, вицове се разказват.
прекратявай смехуриите, не са ми угодни. А сега по маса църкви, точно смехуриите са на мода. Точно смехуриите. Не са ми угодни. Аз не знам апостол Павел некъде да пише да се е смял и да се е кръкал. Говори се за Исус, че се е радвал. Нали? На няколко места пише, че се е радвал. Обаче на много места пише, че е плакал. Плака за Йерусалим. Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да се бера чедата ти, както кокошка се бира пилците, но ти, но ето вие не рачихте дома ви, остава пуст. И заплака. Заплака. Заплака при Лазар, когато беше, той знаеш, че бъде възкресен, когато му казаха, че е умрял, че вече смърди, той заплака. Така че Бог ще види повече сълзите на християните, отколкото смехурите. Нали? Това не значи, че трябва да не се усмихваме, че не трябва да, нали, да се радваме, понеже па има друга заповед. Непрестанно се радвайте. А как ще се радваме без да се усмихваме? Така, да се изправим и да започнем. Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, благодарим и Ти, че Ти, Твореца и Господаря на огромната безкрайна Вселена, си погледнал милостиво към нас, грешните човеци, и си ни призвал, и чрез Твоя Син си ни изкупил от проклятието, от гибелта, от вечния ад, за да бъдем заедно с Твоя Син и с Теб, Отче Святи, и през вечността. Благодарим Ти! Благодарим Ти, Исусе Христе, Сине Божий, че Ти търпя на Голгота на кръста. Търпя един Твой приятел да Те предаде и тогава евангелиста пише, че си смути. Може би съжаляваше, може би вътрешно си заплакал за него, че не знае къде отива. Биха те, разкъсаха те, заковаха те на кръста, търнен венец сложиха на главата ти, унижаваха те, заплюваха те и всичко издържа заради мен и моите брати и сестри. Благодарим Ти, Господи! Благодарим Ти, Исусе Христе, Сине Божий! Благодарим Ти, че изпрати Святия Дух. Ето Ти казваш, ще Ви изпратя Святия Дух, който от Отца изхожда и Той на всичко ще Ви научи. Благодарим Ти, Души Святи, че много пъти, когато сме си чудили какво да прави, Ти си ни научил, че много пъти, когато са ни задавали провокационни въпроси, Ти си ни давал какво да отговорим. Благодарим Ти, че много пъти сме усещали Твоето помазание, Ти се докосвал до нас, изпълвал си ни със сила и мъката и смущението и болката е отлетявала. Благодарим Ти, че в името на Господ Исус Христос си ни изцерявал много пъти. Благодарим Ти за Антоанета. Тя стои пред нас, Господи. Идваше толкова време с патерици при нас и сега патериците стоят там. Благодарим Ти за Антоанета и Те молим, ако има и други проблеми, съвършено и цари. Благодарим Ти за изцеленията, благодарим Ти и за изобличението. Благодарим Ти, Господи, защото Ти се грижиш и за нашите роднини. Ето, един след друг и моите роднини, и други брати и сестри изповядат, че техни родини са Те потърсили. И Ти, Господи, отговаряш на молитвите ни, привлечи роднините ни към себе си, прибави ги към спасяващите се. Слава да бъде името Ти! Молим Ти, Господи, сега мини от глава на глава и помилвай ни и благослови ни. Благослови брат Иван и сестра Мария. Благослови Тервел, Йорданка, благослови Антинея и Прозерпина и домовете им и децата им. Моля Те за сестра Станка и нейния дом. Моля Те, Господи, за сестра Поли и целия дом.
Моля Ти, Господи, и за брат Ясен, и дечицата му, и съпругата му, Господи, пази го и помагай му, и братята във Варна, и сестрите във Варна. Господи, смели се за сестра Розалия. Знаеш проблемите, Господи, и викаме към Тебе денем и нощем. Смили се за Христина, Господи, разбържи от този дявол, да бъде освободена, да я видиме, като Антуанета, да седне тук на първия ред, радостна и честита. Благослови сестра Здравка и Николай. Господи, благодари ми Ти, че Ти го освободи, развърза го от алкохола, цигарите и наркотиците, но сега го атакува лукавия, дай го да бъде твърд, да отсича всяка съблазън, когато го канат да запали цигара. Сила му дай да отсича веднага и да бъде, да се противи на изкушението. Благослови сестра Цветанка и цари колената и тялото й. Господи, молим Те за сестрата Венушка и брат Георги. Ти знаеш, в този дом има също един голям проблем, който за нас е голям, но за Тебе е много малък. Една дума, ако кажеш пете, ще повярваш, ще обърне към Тебе, привлечи, открий се. Душе Святи, Ти си, който водиш, Ти си дете-водител и затова Те молим, Душе Святи, в името на Исус. Хвани за ръчичката Петя и доведи при Исус. Доведи я при Исус, Господи, и проблемите и с окото и с крака и се разрешат. Молим Те, Господи, за сестра Мери и за нейните синове и внуци, и особено за Димитър, да се разреши проблема му, Господи, толкова време го разтакават насам натам хора, които ни от Бога се страхуват, ни от човек се срамуват, но Ти можеш да ги промениш, както неправедният съдя, и да разрешат проблема им. Молим Те за брат Димитър, Господи, съвършено изцеление на духа, душата и тялото му, и цари го съвършено. Господи, пази го и поди го в пътя на истината. Слава Тебе! Господи, благодарим Ти за ангел Цо, че е оставил хазарта. Дай му сили да устои на изкушение. Благослови сестра Русица, благослови целият дом и род. Господи, Ти знаеш проблема на брат Сашо, разреши този проблем. Срещни го, Ти си сватовник, подходяща другарка в живота. Благослови Господи и сестра Ваня и нейния дом, дъщерите и внучето и целият дом и род. Благослови ги, пази ги, помагай. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Моля Ти за сестра Богина и за нейната дъщеря и за съпруги и за целият дом и род. Пази ги! Милост за Любомила, Господи! Освободи, развържи и дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. И тя е самотна, Господи. Помагай в живота й. Милост за брат Виктор. Помилвай го, благослови всички Твои люди. Господи, милост за тия, които са тук на това място и за ония, които ще дойдат. Помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни. Господи, имаме нужда от Твоята защита и от Твоята помощ винаги и навсякъде. Ето ще прочете и този списък и после пак ще го четеме. Василка от Ахелой, болна от рак. Мариан в Ахелой, Господи, Ти извърши чудо, че го изправи да седне, да се обърне. Сега и цари и глезените му, за да проходи. Молим Те за внучката на сестра Имела, за вразумяване. Молим Те за едно младо момиче, което иска да се ожени за мюсулмани и не знае къде отива, затова я вразуми, да се опомни. Молим Те за Мартин в Германия, болен от рак. Молим Те за Петър, опериран от рак. Молим Те за Сандра, оперирана. Молим Те за Красимир, Ели и Бойка за работа. Молим Те за Елия, за изцеление на хранопровода и щитовидната жлеза. Молим Те за Павел от Елин Пелин, освобождаване напълно от дископатията.
Молим те за здравка, която е в Германия сега. И цари очите, ушите, зъбите и болките в кръста й. Молим те за Николай на сестра Цецка и Цецка и цари от всяка болка и страдание. И цари сестра Марта и Николай. Молим те за Кристина, за съвършено очистване и царени. Милост за Кирил и Ангел, да ги опазиш от дух на хазарт. Молим те за Захари, за спасение на душата му и царение на тялото. За Ана, спасение на душата и царението на тялото. Цветелина, освобождаване от страх. Йордан, освобождаване на краката, равновесието, възстановяване и говором. Молим те за Любослав, освобождаване от демонични нападения. Молим те за сестра Пламена, която е болна от левкемия и вече е много зле, не могат, няма вени, не могат да й поставят инжекции. Смили се за нея, възстанови я, една Твоя дума и ще я възкресиш, Господи. Милост за Драган, болен от рак, в белия дроб, намира се в САЩ. Молим те за Петър, за утешение и благословение в САЩ. Методи и дъщерите му също в САЩ, благослови ги, пази ги. Молим те за свещеник Димитър, за здраве и за служението му в Чикаго. Молим те за брат Йордан и сестра Веска, здраве и царение. Молим те за Петя, съвършено и царение на очите и коляно. Молим те за Йоанна, за работа и помощ от Господа. Молим те за Георги и Теменушка, също благослови работата им да бъде успешна. Молим те за Иво, освободи го от цигарите и алкохола. Молим те за Роси Ганева, разреши проблемите и освободи от притеснението и от самотата. Господи, смили си за Кирил, за Филип, за работа, за Ели и Бойка, за задумяване. Господи, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас, моля те, Исусе, за Твоята благодат на това събиране и това събрание, поклонна името Ти, Свята Тройце, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Така, може да седнете и да предложите песен. Ако изчезнат, реките, слънцето и... Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, да, Бог с нас е всякога. Коя песен, твой номер? Не, аз знам, брате. 5-7-4 е така. Как ти че като дойдеш и един води се? Кой не я знае? Я не знае. Това се казва вярване в Словото Божие. До основание тази вяра да се събравите. Шест, седем, четири. Пет. А шест, седем е църква прекрасна. Yeah.
674. Кое? 674. 674. Ima sila,
Чудотворна мощь, кропля, скопана агнеца, огорда свобода и защити. Третата глава от второто послание на светия апостол Павел до Солунците. И той молете се за нас, братя, защото Словото Господне да се разпространява и се слави навред, както и у вас. И да се избавим от безчинни и лукави човеци, защото не всички имат вяра. Но верен е Господ, който ще ви утвърди и запази от лукавия. Ние сме уверени за вас в Господа, че вършите и ще вършите, ако и що ви заповядвам. А Господ да насочи сърцата ви към любов Божия и търпение Христово. Заповядваме ви също, братя, в името на Господа нашего Исуса Христа, да страните от всеки брат, който постъпва безчинно, а не по преданието, що е получил от нас. Сами знаете как трябва да подражавате нам, защото ние не безчинствувахме при вас. Нито от някого ядохме хляб даром, а работехме с труд и мъка денем и нощем, за да не отекчим някого от вас. И не за това, че нямаме власт,
за да ви дадем себе си за пример, да ни подражавате. Защото и когато бяхме между вас, наръчахме ви това, който не иска да се труди, не бива и да яде. Но слушаме, че някои у вас живеят безчинно, нищо не работят и се занимават празни работи. На такива заповядваме и ги молим Господа нашего Исуса Христа да работят безшумно и своя си хляб да ядат. А вие, братя, не падайте духом, кога вършите добро. Ако ни някой не послуша думите ни в това послание, забележете го и не се изкушавайте с него, за да се засрами. И го не смятайте за враг, а го наставлявайте като брат. А сам Господ на мира да ви даде мир винаги и всякак. Господ да бъде с всички вас. Съмръчен поздрав от мен, Павла. Това е белег във всяко послание, аз пиша тъй. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Така, може да седнете отново, виждате колко пъти апостола казва. Господ Исус Христос, Господ, благодата на Господ Исус Христос да бъде с вас. Така че помнете Господ Исус Христос и внимайте с тия проповедници, които избегват да произнасят името на Господа Исуса Христа. Но верен е Господ, който ще ви утвърди и опази от лукавия. Гецимаската градина, Господ Исус Христос се моли, Господи, не те моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от лукави. И Господ ни пази, и тук ще се спреме малко повече, да се избавим от безчинни и лукави човеци, защото не всички имат вяра. Тук малко повече ще се спра за думата безчинни и лукави човеци. В гръцкия превод е употребената думата, употребена атопос. И тя означава извратен, порочен, нечестив, неправеден, лош, зъл, вреден. От тия човеци да се избави. В славянския превод вече чухте безчинни човеци. Библейска лига, няколко библии съм извадил, са превели неразбран. Да си бавим от неразбрани човеци. Библейско дружество също неразбрани и нечестиви. Руския превод безпорядъчни и лукави люди. Безпорядъчни. От английския The New King James. Evil, зъл, лош. От испанския малко по перверзос. Да се избавим от перверзос, което на испански значи извратен. Да се избавим от извратени човеки. Така виждате, че в няколко библии се повтарят да се избавим. Как се избавим? Как ще се избавим от тия човеки? Като разберем, че тия човеки нямат вяра. Нямат вяра. Веднага обаче ще ме апострофирате и ще кажете, това не е духа на Христовото Евангелие. Защо? Защото при Исус дойде една жена, която той беше на гости о Симон Фарисейна, падна в краката му, изми краката му със сълзите си и ги изтри с косата си. Евангелиста казва, една блудница. А Симон си помисли, ако той знаеше каква е тая жена, нямаше да й позволи да се докосне до него.
Но Исус му каза, Симоне, имам нещо да те попитам. Един човек дължеше 60 лева, аз така съм ги превеждал там, а други ден 60 хиляди, и като нямаха с кого да се платят, помолиха се и той им плати, прости и на двамата. А кой повече ще обикне? Мисля, че оня на когото повече е простено. И ние нямаме нищо против тия наречени в Испанската Библия извратени, а друго тук порочни, нечестиви, да се покаят. Да се покаят. Но не може да бъдат в това състояние, да бъдат в църквата, защото те са зараза. Те заразяват другите. Те сами един по един си изпадат. Аз знам от още преди 50 години идваха такива хора, които живееха извратен живот. Те изповядаха греховете си, обаче не се променяха. Не се променяха, отпаднаха, отидаха си, нема. Не съм ги виждал повече. Някой си замина. Сами не можем, не можем сами да се избавим от пороците. Но верен е Господ, който ще ни избави и ще ни спаси и запази от лукавия. Той, който ще ни спаси, той, който ще ни избави. Ако се чувстваме такива. И сега по-натам се моли апостола Господ да насочи сърцата ви къде? Към Божията любов. Да мислим за Божията любов и за мислим за Христовото търпение. Как Исус Христос търпеше? Какви беха неговото поведение? И това казва, заповядваме ви да страните от всеки брат в името на Исус Христос. Заповядваме ви в името на Господ Исус Христос да страните от всеки, който постъпва безчинно и не по преданията, що е получил от нас. И миналия път говорихме и сега повтарам. Евангелските проповедници и богослови отхвърлят преданието. Ние не признаваме преданието. А тук какво пише? Които не постъпват по преданието, изпратено от нас. Да го отхвърлим ли преданието? Разбира се, има предания, които не са от апостолите или са предания от някои фалшиви учители, тех няма да ги слушат. И сега тук отново съм издавил, тук пак са безчинни човеци и погледнах в другите библии да видя как са. И така. Безотговорни. В гръцкия превод е атактос, друга дума употребена. Атопос, а тук е атактос. А в славянския превод е безчинни, едното и друго. И атактос означава безотговорни, безпорядъчни, които не спазват реда. Безделници и мързеливци. Тия човеци да се избягват. Безотговорни, безпорядъчни, които не спазват реда, безделници и мързеливци. И така е в гръцкия. Славянския също се повтара безчинни. Библейска лига живееш безчинно. Библейско дружество също безчинно, в руския също е безчинно поступаючи. В английския разстройващ,
безреден разстройващ. Они, които са разстройват църква, които са безредни, правят безредие в църквата, тия хора да се отстраняват. А в испанския безпорядъчен и немърлив. Безпорядъчен и немърлив. Да се видим дали ни нема тук в тия списъци. Господ да ни опази. Но апостолът казва от такива хора да се отстранява. Заповед в името на Господ Исус Христос. Правим ли? Изпълняваме ли тази заповед? Такива безпорядъчни, нечестивци, мързеливци, лентяй, да се отстраняваме от тях. Заповед от Господ. Сами знаете как трябва да подражавате на нас. Защото ние не безчинствахме между вас. Не безчинствахме. Знаете как ние сме се държали. Как се е държал апостол Павел между християните, между словото. Вярвате ли, че той отишъл там и започнал да подскача и да пляска? Вярвате ли, че апостол Павел го е правил? Ели, почва да се клати и да се хихихахо. Или разсмивал хората и разказвал вичовете. Аз вярвам, че той говоря с пълна сериозност, с благоговение. Сигурен съм, че може и да е плакал, когато е говорил, ако е бил посещаван от Святия Дух. И затова трябва на него да подържаваме, на тия хора да подържаваме, а не на тия, които идват и са като факири и като артисти. Нали, когато стана промяната и започнаха да се явяват разни проповедници, не съм видал, но съм чувал за един, че ходил на ръце до амбона и хората се заливали от смях. За друг един, пак го носили на стол и той седал там като другиран, залата пак се залива от смях. Отидах аз на едно такова събрание, като чух за него, той излезна, дойде на амбона, мълча, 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 хората чакат и той се усмихне и казва: вижте каква хубава братовъзка имам. Може ли да имам амин? И цялата църква. Ха-ха-ха, амин! Вие представяте ли си, че апостол Павел се е държал така? По такъв начин. Ха-ха-ха-ха, амин! Но може да ги видите тия неща около нас. Нали, в Кипър там една сестра. Може ли да играем кючек църква? Не може. Как така не може? Еми не може. Вие представяте ли си апостол Павел да играл в църквата кючек? Ма не може. И това не е църква, това е цирк или театър. Вижте какво е направил света. Той има специални школи. Там се влиза много трудно, в Нафтис, например. И тия хора се обучават, за да размиват хората, да занимават хората, да им убиват времето, да им убиват времето. Спомня си, като ученик, бех в младежкия театър на някакъв театър и след театъра имаше разглеждане на театъра. И хората от публиката трябваше, ако желаят нещо, да се изкажат, защото той е младежки театър, за младите се дават. И стана един офицер, не знам какъв чин беше, и казва: много хубаво сте си научили ролите, но вие сте младежки театър. И тук идват ученици, младежи, нали, да ги учите. Всички до един пушехте цигари на сцена. Пушахте цигара всички до едините. Ама какво? Ама как какво? Учениците ви гледат как си палите цигарата, как я дърпате и долу утре ще подържава. Какво е това? Какво представлява театъра? Амвон на дявол. Как да се извръщават хората? И сега театрите като канала, не съм ходил, но ми казват хора, които са
Почни голи се с обличат. Е, какво е това? Какво ще покажете тия голи жени и голи мъже? Какво значи това? Унижение на нежния пол, унижение на мъжкия пол, подигравка, габра с човек. Това е. Защо го правят? За да привлечат такива зрители, за да може да печелят пари, разбира се, да си изкарат прехраната по този начин. Може ли това да бъде християнин там, този човек? Спомнете ли филма Моста ли се казваше? Някакъв филм имаше Моста за Русе, Моста. И артистката се съблече чисто гола и се показва чисто гола. И хората се обаждат и питат режисьора. Защо това се показва по телевизия? Защо? Ами ние искаме да покажем с този филм как не трябва да се живее. Обаче някой се обади, нали имаше някой интервю, казва: господин режисьор, може ли да съблечете жена си гола и да я пуснете по булевард Руски, за да видим как не трябва хората да живеят? Може ли? Филма го забраниха. Забраниха го. Слава Богу. Но това е резил. Това филм не се гледа само от мен, гледа се от манички дечи. Защо трябва да показваш? Го показваш? Прелести. Какво е това? Безчинни човеци, нечестиви човеци. Отстранявайте се от такива човеци, защото дяволът е много хитър. Много е хитър. Аз познавам хора, които са обладали от сексуални бесове, защото бащите им дома са имали порнографски касети, са ги гледали и децата леко отварят вратата и също гледат. И след това вика, тия сцени не могат да се отърват. Не мога да се отърва. Какво означава това? Означава, че това е бяс. Бяс. И когато ходим по домовете да се молим и питаме, имате ли касети с порнография? Имаме. Може ли да ги и унищожите? Не можем. Е, довиждали тогава. Кому служите? Кому служите с тия касети? Ели тия касети... Ето, казвал съм готова пример. Вчера видях бабата на това момче. Едно дете си удра главата на земята от стените на 6-7 години. Ние им казахме, че трябва да изфърлят такава литература на Дънов, на банка, и бабата изфърли всичко. И се обажда: брат Петре, детето вече не си удра главата, по-добре. Записахме го, ходи и на училище, но от време на време има някакви припадъци. И аз питам бащата: имаш ли дисковете на тия рок величият, всичките ги? Може ли да ги свири? По никакъв начин няма да ги свири. По никакъв начин няма да ги свири. Детето ти няма да се оправи. По-добре се, но няма да. Защо няма да ги свали? Защото там се прокламира Сатана, прославя се Сатана, призовават се да се взимат наркотици, да се живее, гледай си живота, зарежи тази Библия, не чети Библията, не ходи на църква, остави Бога, кланай се на дявол. Е, какво е това? Какви са тия човеци? Безчинни. Безчинни човеци. Отстранявайте се от тях. Ама нали Бог е любов? Бог е любов, ама не има да стане. Вие, те свидетели, какво да кажат за този случай? Брат Петре, майка ми умира от диабет, крака е целия в гной. Отиваме ли е там, наистина крака е и в рани. Кой крак беше? Левия. От коляното надолу, гной и рани. И ние я питаме: сестро, изневерявала ли си на мъжа ти? Да. Краднала ли си? О, Боже! Къде работиш? Ами в печатницата. Взимала си оттам книги? Е, купиш такива и съм измъкнал. Можеш ли да ги изфърлиш тия книги? Мога.
изхвърлете. Изхвърлете ги. Молехме се за Божурка и крака й вечерта. Почна да тече гной, очиства се крака, поправа се крака, отиват Димчо и няколко души и брат Георгия свидетел, да вземем и тия книги, дето я е крадала. И като се дигна една гарантия след това от дъщеря й, че дойде и внучката й, дойдоха тук да се връщат книгите. Да се връщат. Отишла при Виктор Вирчев, вземаха ми книгите, вземаха ми натуралния акт за къщата и викава Вирчев, вярваш ли, че аз ще взема натуралния акт? За какво ме е на мене нейния натурален акт? Симеонка, тук седеше, сега е на първия ред в Бачо Киро, нека седи там. Какво е това? Какво да кажа за Симеонка? Неблагодарни, неблагодарни човеки. Бог и цари майка, а тя и слава Богу. Върнаха книгите обратно там, пред вратата, ето ти съкровище. Ето ти съкровище. Но един ден Господ ще ти припомни всичко това, каквото е говорила. Кажи се. Но казва сестра Христина, че е отрезан кръка. Отрезан е кръка. Разбрахте ли какво става? Да, мъженика. Върнаха книгите и отрезаха кръка. Вие разбирате ли какво става се? Разбирате ли? Какво става? Тия книги тя заяви жената, че ги е крадала. В чантата е напал, най-натрупал, ама не може си представите. Ело, тук до брат Христо е такъв куп с книги. И той и тя лежи там до книгите и се задушава. Викам да изфърляте, изфърляте. А след това Симеонка, вземаха ли книгите, вземаха ли натуралния акт, не знам кой ви вземахме. Нищо не сме ви вземали, бе хора. За какво ви са тия книги? Първо ги е краднала, второ. Аз се надявам, че ще можем от тая дата да извадим благовестие по миналата дата. Има специално постановление на Централния комитет на партията към всички писатели. Всички писатели в книгите да пишат против вярата и против религията. Партизат, не знам кой, не знам кой. Тия писатели, те пишат, примерно пишат, отварям една книга Васил Левски и тя ми пита Нина. Нина отива да се молим и за внука й, Ради. Имаше нещо страх и нещо, имаше проблеми. И тя ми пита, тая книга може да изсвърля? Викам, дай да ви, Васил Левски няма да изсвърля. Отварям. Васил Левски е велик революционер, патриот и по-надолу. Всички комунисти са като Васил Левски. Христо Ботев. Всички комунисти са като Христо Ботев. И сега вчера отварям един вестник, стар вестник. От 1,5 милиарда помощи от Европейския съюз, 800 милиона са изчезнали и не се знаят къде са. 800 милиона ги нема евро и не се знае къде са 800 милиона евро. Абе, как не се знае, бе? Ама как може да не се знае, бе? Кого лъжите, бе? Ама кого лъжите вие, бе? Левски и Ботев биха ли посегнали на еврото, на милиони? Във всяка книга, и затова аз бех против Димчо, че това, бе, изфърляте всички книги и си купувайте нови. Изфърляйте, и аз бех против това, и се карам с ним, чакаме, тук Иван Вазов, тук като един пили, не знам кой, не може. Абе, може бе, ще види, че вътре, и вие знаете какво стана с Хитър Петър и настрани и Ходжа. Аз съм го чел като дете, нали, имаше такава книга. И сега отиваме в Кюстендил, той бърка една книга, взима там
сестра Фиданка, знаете, тя беше алкохоличка, пушачка, Бог я освободи от една молитва, остави цигари, алкохол, беше станал 40 кг. И вътре, като отворихме гнусни масоти по адрес на Дева Мария и на Исус Христос. Гнусни в устата на настрани кожа. И това сега е допълнително написано там, да се говори против Исус, да се говори против Дева Мария. И това стои в библиотеката на милите ми брати и сестри. Абе, Фиданки, какво прави? Ама не съм знаел. Е, Панчо ще ви каже. Зимът на децата са препоръчали на децата през летната ваканция да си купат на Хитър Петър и на Страдин Кош. Да си купат учителки и да плюят по адрес на Исус и по адрес. Какви са тия човеки? Безчинни ли? Не само безчинни, а нечестиви, извратени. Дето са го превели испанците. Перверзни. Перверзни нечестивци да говорят по адрес на Исус. Еми, това е положението. Знаете, ставаме се участници, когато ги защищаваме. Много българи станаха съучастници същия Шерлот и какво беше там във Франция, дето плюваха по адрес на Мохамед. После на Исус, на Отец, на Святия Дух и нашите медии ръкопляскат. На тия, какви са тия човеки, които плюват против Исус? Перверзни! Браво на испанците! Те са го превели точно. Отстранявайте се от перверзни човеки. Те са го превели по-точно. И то е заповед. Нито някого ядохме хляб даром, а работехме с труд и мъка деня и нощта, за да не отекчим, за да не отекчим другите. И не за това, че нямаме власт, за да ви дадем пример за себе си, защото те имаха власт да кажат за Божието дело, а и на друго место казва, не връзвай вола, която вършеш, за волове ли се грижи Господ, или за тия, които работят в църквата му, за Божието дело. Ние ще прочетем и тук и за тия, той е Радостин Мирчев от Варна е изпратил едно писмо, нали, никого няма да съди. Обаче, когато дойде Бенихим, ме питахте да отидем или аз ми казах, не отивайте. Не отивайте. Панчо е бил при Бенихим. Видяли какво стана? Имаше ли колички и патерици да парчат и колички? Нищо подобно. Нищо подобно. Обаче вие търчите и отивате. Не отивайте. Имаме власт, но работиме с ръцете ти, та никого да не отекчим. Защото и когато бяхме между вас, поръчахме ви това. Който не иска да се труди, не бива и да яде. Вие знаете, че другарите комунисти също имаха такива лозунги. Който не работи, няма да яде. Малко са го перефразирали, но това разликата е много голяма. Защото има хора, които са парализирани. Те може да искат да работят, но не могат и трябва да ядат. Болни от тежки неизлечими болести. Може да искат да работят, но те трябва да ядат. А вижте тук как точно е написано. Който не иска да работи, може, а не иска, той не трябва и да яде. А колко хора не искат да работят в България, а искат да ядат, обикалят, просят, професия просек, тези са цяла мафия. Една нощ минах по край Александър Невски, към 11-12 и една луксозна кола обиколи църквата и събира просеци. И те пристигат и се качват в луксозната кола. Просеци. И са мафия. И явно, че на тех им дават една част,
казах ми за този случай там пред света София Минар и някаква жена проси и аз си дах някакви стотинки и на вратата тая една жена клисарка ли е, коя вика, господине, да ви кажа нещо, предлагам и тук само да гаси свещите и да ги хвърля, 4 часа работа, 200 лева заплата. Тя каза, ха-ха-ха, 200 лева аз ще ги изкарам за 2 дена. Тя жената ще ги изкара за 2 дена, що да работи? Що да работи? И тая жена може да е член на Евангелска църква и ходи да проси там. А тук заповедта е, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Отивам на село, наседали в кафенето трактористи, им казвам, а бе, на ти 20 лева, имам една нива, един декар тука на Варвака, много е хубаво местото, че е до реката, тая един декар, трактора ще мине един път на там и един път на сам. 20 лева. А бе, бери от тази работа, бе, бе, дай 50 стотинки чепи ми едно кафе. Това е положението. Отивам при друг, той има коне. Абе дай с конете да ми изръх. Абе бега от тук, абе дай 2 лева, вика да пие една бира или нещо друго. Дай! Дай! И всеки дай! Еми дай! Ама земята дава. Земята дава, ето казва ми. Не се хвала с това. Но исках да докажа на моите съселени там, че те твърдат, че в Долно Камарци нищо не се ражда. Освен джанки нищо не вирят. Нищо! Ни пъпеши, ни дини, ни домати, нищо не вирят. И сега насадих дини и станаха, оли ги виде, е такива дини станаха. В Долно Камарци станаха е такива дини. От два корена, 9 дини бедка се родили, а тия охлювите, ни такива има, голи, нахални, изедоха 3. Градушката удари един, обаче за мен останаха 4. Е толкова един. Стават ли? Ма стават. Е, какво трябва да направиш? Да изкопаш земята, да бомниш там врасата и да го полееш. И, да го, и после да Бог си, се грижи да го грее и така нататък. Ама стават, всичко става. Обаче мързела е страшна работа. И това е, да ми се сърдат другарите комунисти, обаче най-големото зло, което направиха на България, е първо, че унищожиха вярата на българите, съсипаха вярата и второто е, че той е трудолюбив народ, го направиха мързелив народ. Мързелив народ. Аз съм работил в завода и знам какво правиха хората. Мине началника, прави се, че много работи. Замине и се подпре. И викам, какво става? Ха. Те ни лъжат, че ни плащат ние, па ще ги лъжем и че работим. И като се лъгахме, докъде стигахме? Докъде стигнахме? От четвърта пожизнен стандарт в Европа 39-та година, сега сме на предпоследно место. Разбирате ли от мързела какво става? Ето това не се изпълнява. Не се изпълнява. И разчитат на социални помощи. На социални помощи. На, като кажат, дойде тир с помощи, църквите са претъпкани. Претъпкани. Стоварваме там в една църква и аз съм си съблекал тая канатката там и съм ми закачал. И по едно време една жена я навлече и побегна. Чакай бе, къде ми? Ама нали тия са за раздаване? Бе, какви раздаване бе? Ей, хора! Църквата на Солунска се напълни, като има помощ и готово. Там са. Защо трябва да е така? Защо? Какво трябва да правим? Да не отекчиме другите, да работиме с труда си, да работиме. Сега аз не че се изпечела толкова за това, което правя и сада там, но се чувствам бодър. Трябва да ви кажа, че имам самочувствие, имам, като си изкопам
градината, като я насада, та не може да си купа домати и дини, колко струва една дина, ще изкарам 5 дини. Обаче сега дините са това, домати станали толкови и им се радва. Радвам им се е такива домати. Колко ще се наяд? Един домат е 1 кило. Могли, не мога да ми взема един домат. Обаче като се роди и като го погледнеш му се радваш. И така е било, селените на времето. Роди му се агънце, радвамо се. Роди му се теленце, радвамо се. Роди му крушата, радва се на крушата. Роди му ябълката, радвай се. А радостта сега е в това да пиеме кафе и да пиеме, как им викат младите, биберони. Биберон е 2 литра бира. Грабва един биберон, учениците из биберона и това е. Бибероните. И после работите не върват. Ами няма да върват. И затова дядо Никола Качамаков от Долно Камарци, сестра ми вика, стига си се повтарал. Повтарам го, защото сигурно тук има който един не го е чул и трябва да го чуе. Идва дедо Никола и близа в една София в една гостилница на Мария Луиза. Вижда там, не, сяда той, слага се там масата, идва двама офицери, един полковник, един лейтенант. Дядо, може да седеме на твоята? Да, заповядайте. Сели. Дядо Никола си сваля шапката, прекръства се и казва, Господи, благослови, освети храната ми и питието ми, благодаря ти, амин. Лейтенантът се усмихнете, другаро полковник, още има невежество и суеверие в България. А дядо Никола си сърба супата, вече имаше големи мустаци, заглажда мустаците, обръща се към те и казва, господа офицери, армия без дисциплина и народ без вяра са боклук. И продължава да си сърба супа. Полковника става, стиска ръката на дядо Никола и му казва, прав си дядо, безбожието в България докара българския народ до морално падение, а беззаконието до материална разруха. Прав си дядо. И понеже питат, какво да се направи? Еми, трябва да се направи да се върне вероучението и да се върне закона, да се пази закона, не като сърбите. Нали, сърбите кажа, какъв закон да пазим? Закона е, вика, като врата у поле. Кой сака да си мине през вратата? Кой сака да си мине през вратата? То е врата у поле, вика. Еми, като е врата у поле и те са толкова цъфнали като нас. Ами, това е положението. Това е. И той е виновен, он е виновен, но брат Христо помни. Той, мисля, че той го каза. Патриарх Павле се изказал и казал преди войната, преди разпартечоването на Югославия. Югославия ще бъде наказан. Защото псувате Бога. Ще бъде наказана, запомнете го, и след неговото изказване му една-две години и започна войната. Не може да се псува Бог. Също беше наказана и Франция. Ще хулите това, що не разбирате. Къде сте тръгнали, бе? Нечестиви човеци и лукави. Но слушаме, че някои от вас живеят безчинно, нищо не работят и се занимават с празни работи. Естествено, че когато човек нищо не работи, той почва да се занимава с празни работи. Имахме един братовчет, който го попитали. Той беше голям специалист, физик, химик, професор. И го попитали на времето, искат от него мнение за Кремиковци, да се построи ли Кремиковци
А той им казал, само луди хора може да построят такъв грамаден завод, където нито има руда, нито има въглища. Такъв завод се строи или при рудата, или при въглища. И какво правиха? Докарват въглища от Донбас и руда от Алжир. И произвеждат, естествено работят. И за тая работа мисля, че бяха го мамрили, изгонили от партията или не знам какво, защото не е подкрепил инициативата на партията. Но баща ми попитал, баща ми беше инструктор по автомото, там учеше офицерите по времето на кой беше там генерал, беше излезла една заповед, абсолютно всички офицери да станат шофьори. Та, ако има съкръщение, имаше Женевско, старите хора може да знаят, Женевско съкръщение, когато съкратиха българската армия, офицера поне да може да кара кола и да си изкарва прехрана като шофьор. И той работеше там и ги учеше като всички шофьори, включително и генерали. И той попитал един генерал, защо се строи тоя завод, като нито има руда, чули от нашия вратовчет, нито въглище. И той му казал, Пайване, за да се намират на работа софиянци, защото ако нема работа, те ще се занимават с празни работи. И може да в главите им какви ли не идеи да се яват и да си имаме големи разправи, да работят там и да нема, ама да се работят. Едно време викаха залото, работи залото не стой. Ама хората почнаха да извъртат нещата и аз си спомням, когато майсторите там, някои добри майстори, седнат и седат. Абе викам и аз им казвам, абе майсторе, залото работи, залото не стой. А това е фашистка очевелица ви. Новата пословица е, залото седи, залото не работи. Залото седи, залото не работи. И какво стана с този народ? Започна да го мързи за работа. Не казвам, че всички българи са мързеливи, защото аз знам в заводите какво беше. И в такачните фабрики, и не знам какво. И за съжаление, срещаме сестра, какво си работи такачка, колко ти е пенсията? 140 лева. 140, 180, 200 лева. И така може би се отклонявам от, точно от този проблем, но проблема е това. Ако искаме България да се възстанови, ще трябва да чуем един от американските президенти беше казал, не си спомням кой беше, но той казва, американци, казвате, какво държавата ми е дала на мен? А аз ви питам, какво вие дадохте на държава? Дали тая държава е ваша? Какво вие дадохте? Какво всеки един от нас, българите, даде за тая държава? Какво даде? Някои дадоха здравето си, работиха, много, съсипаха си здравето, отидаха си даже, особено, тези механизаторите по ТКС-тата, с тези отрови, които пръскаха, ето аз знам в моето село, всички трактори си заминаха. Остана само един. Той един е въздържател и е вегетарианец. Господ го опазя. Другите са много по-млади от мене. Отрови! Отрови! И ние готваме ти отрови. И оле, болниците са пълни. Ми пълни се. Тук апостола добавя и още една дума. На такива заповядваме и ги молим в Господа нашего Исуса Христа да работят безшумно и свой си хляб да ядат. А вие, братя, не падайте духом, кога вършите добро.
Защо? Защото много често, когато човек върши добро, му се отговаря с зло. Много сме неблагодарни човеци. Неблагодарни сме. Но въпреки това, когато направиш едно добро, за това добро ще получиш награда. Обаче, ако ти отговорят с зло и ти претърпиш, ще получиш още една награда. Още една награда, че си претърпел. А не си отмъстил. Защото за печата на Антихриста се сещам, нали, сега много се говори за Антихриста, това ще бъде Турция, Араби, не знам какъв. Печата на Антихриста е злопаметството. Християнина не може да държи злопаметството в сърцето си, никому е направил зло и той цел живот да го помни и да чака момент да му отмъсти. Това не е християн. Това е друга религия. Конфуций, той казва, целувай ръката на противника ти до тогава, докато ти създаде възможност да я отсечеш. Това е Конфуций. Ние не може да го приемем. Не може да го приемем. Ние ще кажем, враг си ми, зло си ми сторил, но аз съм задължен да те обичам, защото знам какво те чака. Знам какво те чака, ако не се покаеш, ако не повярваш. Нали, знаете, това е пример, сте чували за една жена там, която казала, на мъжа си се върнал пиян с приятели посред нощ и тя казала, старая се да му угода тука, да се грижа за него. Та, ако не повярва, поне тук на земята да му е добре. Защото ако не повярва, знам какво го чака. Знам какво го чака. Молим такива свой си хляб да ядат и да живеят без шум. А вие, братя, не падайте духом, като вършите добро. Ако някой не послуша думите ни на това послание, забележете го и не се изнушавайте с него, за да се засрами. Но не го смятайте за враг и го наставлявайте като брат. Отстранете се от него, за да се засрами. А Исус казва, който вас слуша, мене слуша. Който вас отвърля, мене отвърля. Така е, това е истина. И сега някой казва, как може да ги говориш тия работи, който отвърли мирния договор, няма да бъде царен. Ако не е знаел за мирния договор, ще бъде царен. Но ако е прочел мирния договор и казва, отвърлям го, Бог му предлага мир и здраве, и царени, и благословени, не го приемам, не го искам, няма да бъде царен. Това е истината, ние сме свидетели. Ние сме свидетели на две пастирски жени от 50-та църква, които отхвърлиха мирния договор, присмеха ни се, наречиха ни с брат Димитър мошеници и шарлатани, разболяха се от рак. Цяла България се моли за тях, в Швеция се молиха, в Америка се молиха, заминаха се. Няма. Бог ти предлага мир и ти отхвърляш мира. Ама аз съм член на един клас, какво като си член? Ама аз съм православен, какво като си православен? Какво като си православен? Знаете, Крум, какво казваш? Като не искаш мира, има си хира. Бог постъпва по същия начин. Предлага ни мир, предлага ни спасение, предлага ни вечен живот, ние го хулиме и го отвърляме. Е, ми тогава няма да има. Няма благословен. Това е истина. Обаче такъв човек, който постъпва нечестиво, или както в Испанската Библия пише перверзно, не го считайте за враг, а го наставлявайте като брат. И тогава сам Господ на мира ще ви даде мир винаги и навсякъде. Господ да бъде с всички вас. Колко е важно да имате мир винаги и навсякъде. Винаги и навсякъде. Много е важно да имаме този мир.
Аз съм ми казвал, когато ми изтрохиха кокошките, иде моя предъчет, професор Вики, сега какво ще кажеш? Нали Господ чори ти обази кокошките? Ами какво да кажа? Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Това вика, ама сигурен ли си в това, което е? Сигурен съм, ме, батенка. Аз не мога, вика, да спа по цели нощи. Отровили са ми, вика, пчелите. Намерих на клекалата и стъй ми казаха от там. Нали са му направили се, много силно отрова. На кошерите, където клекат, посипала някаква отрова. Е, какво е това, човек ли е това? Знаете, че благодарение на пчеличките има плодове. Те опрашват, нали, растенията и пчели. Като измрат пчелите, умира и растенията, и плодовете. Обаче, зверове. Какво е това? Злоба, завист, да няма. Той да няма. Той да няма. И така по-надолу апостола казва, че саморъчно е написал няколко думи накрая, че това писмо е от него, да не се чудят, нали, солунците, да не би да се усъмнат в което те, в което той пише и ги предупреждава саморъчно. Поздрав от мене, Павла, това е Белик, във всяко послание аз пиша тъй. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Благодата и така. Словото Господне, да видят само верен Господ, три пъти, четири пъти, търпението Христово, така, Господа нашего Исуса Христа, отделно един път, Господа нашего Исуса Христа два пъти, Господа нашего Исуса Христа три пъти, сам Господ, така, четири пъти, десетина пъти Господ и четири пъти Господ Исус Христос в една глава. Повтарам ви това, когато четете сега модерни книги, няма ли го Господ Исус Христос, не я читайте за книга върху Евангелието. Това са хитрости на антихристи. Хитрости. Пишат големи книги за големи, свети, велики, великани. Обаче Исус Христос да го няма. Това не е християнство. Християнство без Христос няма. Христос е глава на християнството и на църква. Това е, което имахме да споделя с вас в третата глава на Солунците. И ако сме живи и здрави, ще продължим с посланията към Тимотей. Тук имам да ви прочита нещо, ако върху тази глава имате въпроси, върху някои от стиховете, питайте, интересувайте се, ако се съмнявате, казвайте, не се плашете, нали, затова се събираме, за да се доуточняваме. Брат Христо, имаш ли въпрос? Казвай. А понеже тая глава и предната май беше, се говори за преданията. И тук също и миналата също. Преди ги. Как да различаваме кои предания са от Бога и кои не са от Бога? Ами по духа на Евангелието. По духа на Евангелието. Онова предание, което говори за Господ Исус Христос, за Неговата жертва на Голгота, за Неговото възкресение, за Неговото възнесение, това предание е от Господа. В началото не е имало писана Библия. Евангелието се е разпространяло от предания, от той апостол, от този апостол и после е събрана Библия. И казва, ако се дигне пророк, или сановидец, или еди какъв си. И това слово го няма в него, вие не слушайте този пророк. Не го слушайте, ако ми говори нещо по-друго от Евангелие. Защото има такива пророци, които ще ви кажат,
Ето, сега ще прочетем за един такъв пророк и служител. А какъв беше той? Висарион. Данов. И какви още има пророци, които идват и казват, аз съм Христос, аз съм Христос. А какво проповядват? Има ли това, което го има тук в Евангелие? Съвсем друго. Ще има ли възкресение? Не, ще има прераждане. Е, това Божи пророк ли? И не е Божи пророк. Нема ли го това слово, нема ли го Евангелието в този учител и пророк? Той не е Божи пророк. Ето сега ще прочетем за един велик евангелизатор. А, да. Словото определи какво е предание. Така че 15 глава, първото послание на апостол Павел към коринтяните. И той казва, защото първо ви предадох. Това е което прие. Какво е прие? И какво е предадох? Че Господ. Че Христос умре за греховете. Според писание. Значи предание, което не е според писанията, не се приема. Точно това ще е добитост. Както и това се казва, и бе погребан, и бе възкресен, и трети ден, според писание. Значи всяко предание трябва да бъде според писанията. Нищо друго. Символа на вярата. Всяко предание, което се отклонява от символа на вярата, не от апостола. Има ли в символа на вярата, ще се преражда? Не. Еми нема, значи не от. Има ли в символа на вярата, че ние ще бъдем министър-председатели, когато Исус дойде, или ще бъдем офицери и генерали? Или принцеси? Има, пише, вие сте царе и свещеници Богу и Отцу. Царе и свещеници. Ама какви царе? Земни царе. С колесници. И с джипови, и с самолети да се движи. Ако, брат Христо, имаш ли нещо върху самото слово? Не, това е прочет. Точно, който аз ще да задам въпроса, той е без да брат Димитър говорите. Предание, което не отговаря на писанието, не е според писанието, не е истинско. Това е, така го разбрахме. Ама тези предания са... Веднъж, брат Куличев каза за младите. Как да си избереш другарка в живота? Къде отиде Сашко да служи? Ти мислиш нещо и в това време от среща момичето говори същото. Какво значи това? На един дух сте. После ти говориш нещо, тя се усмихва и я пита, що си смеш? Ами аз мислех също. Вие сте на един дух. А сега ти говориш едно, а тя разбира друго. Тя говори едно, ти разбираш обратно. Е какво значи? Ами не сте на един и същи дух. А от всички предания и от всички апостоли, духа е един и същи. Той е Святия Дух. Какво ще каже Святия Дух? Ими ще каже за раждането на Исус, за възкресението на Исус, за второто идване на Исус. Това говори Святия Дух. Нема да говори за Висарион, че ще бъде еди кой си или че Исус ще дойде на един клас и дата. Пише ли Библията, че не е дадено вам да знаете на апостолите? Пише. Повярваха ли го адвентистите в Америка, че пише? Ами не го повярваха. Повярваха на Елена Вайт там, че 1848 Исус Христос идва. И какво стана? Станаха за смех. Сега се явяват други пророци, които казват, еди коя си година, нали, Нострадамус, аз ми беха надули главата преди години, а, ти не си чел Нострадамус, а, Нострадамус. Минавам по край Славей Куп и гледам една книга, викам ще си я куп, Нострадамус. Отварям и чета. 1995 година еврейската държава ще бъде унищожена. А тя мина 1900. Унищожена ли е? Не.
1999 година ще се възцари Антихриста и ще завладее целия свят. Мина ли 1990? Да. Мина. Антихриста възцари? Не. Еми, какво да я купувам по-натам? За какво да я купувам? Ама не, те сега са изопачени. Той искал да каже друго. Е, кой искал да каже? Щом има цифри, щом има дати, въобще не го отчити. Дати. Нали, казах ми на братата, един брат пастир ми каза, брат Петре, Исус Христос вика, като е бил на земята, не е знаел кога ще дойде втори път. Ама като отишъл на небето, Бог му е казал и сега той може да ни каже точно кога ще дойде. Вие вярвате ли? Аз не го вярвам. Исус казва, нито сина, това е във властта на Бог Отец. И няма какво да се чудите кога, нали? Антонета пита, ама кога ще дойде? Ама не се интересувай, бъди будна, бъди буден. Бъди буден, може да дойде всеки час. Сега почваме една друга тема за малко. Да прочетеме. Не искам да се настройвате. Дай Боже, и той е велик евангелизатор, да се покае, да се спаси душата му. Колко ниско може да падне българският евангелизъм? Защото имаш един брат Банчо, помниш ли го? От Варна ли беше той? Банчо от Варна. Българският евангелизъм ще спаси България. Българският, това повтаряше, българският евангелизъм ще спаси България. А тук сега чуваме падането, падението на българския евангелизъм. Понеже търпите, ако някой ви заробва, ако ви изпояжда, ако ви обира, ако се превъзнася, ако ви бие по лицето. 2 Коринтяни 11:20. След посещението на Бени Хим в София през 2014 година, привилегията да бъде почетен с неговото присъствие получава и моя град Варна. Събитието се предвижда да стане на 15-16 септември и ще се проведе в Двореца на културата и спорта. За целта билетите са в продажда от доста време, а рекламата тече по социалните мрежи. Самият Хин е направил клип, на който обещава изключителни неща. Последният може да се види на следната страница и който до този момент е прегледан близо от 8000 пъти. След два коментара, които написах за първото му идване, мисля, че общо взето няма какво съществено да прибавя към темата. Но това, което ме гложда, е въпросът колко ниско може да падне български евангелизъм. Да запитаме наивно по шоуменство и шарлатанство, непосредствено след падането на комунизма е разбираемо и дори до някъде естествено, да правим същото 25 години по-късно е призрак на сериозна патология. Проблемите с личността на Бени Хим от чисто християнска гледна точка са много, са толкова много, че всъщност е трудно да не пропуснем поне някого. Вижте какво учи Бени Хим. Тройцата всъщност е девятка. Всяка божествена ипостас е сама по себе си тройца. Исус трима, Святия Дух трима святи духове и трима отци. Личностите на тройцата имат и тяло, и дух, и душа. Поради подобни учения, издателството Томас Мелсон изтегна първия тираж на книгата «Добро утро, святи душе», но Бени Хим я преработва, но и второто издание също богословие е проблематично. Адам и Ева преди грехопадението са били свърхчовеци, супермен и суперума, които са можели да летят до луната, да плуват във водата, без да се нуждаят от кислород, подобно на рибите. Първоначално жената е била създадена така, че да ражда отстрани. Отстрани са излизали бебите. Христос е придобил дяволска природа и умрял духовно, за да ни изкупи.
на което Девид Олкерсън го заклейми като богохулник. Девид Олкерсън го запия дума. Типичното за слово на вяро учение, за силата на изговореното слово, християните могат да докарват и проклятия с устата си, подобно на вещиците. Тук може малко да има истина. Ако християните прокълнат некого, може да ги стигне. Обаче трябва ли християнина да кълне? Какво казва Исус? Не кълнете, а благославяйте. Защото апостол Павел каза там на Сергий Магьосник, ето за определено време няма да виждаш слънцето, а ослепя. Ама това, той не е вещица апостол Павел. Но е възможно проклятието да ги стигне. Учението за просперитета. Всеки християнин трябва да бъде богат. Трябва да кара скъпа кола, да има поне или Блекбери. Хубава къща, а защо не и частен самолет? Християните са малки богове. Самият Хин не се поколебава да говори за себе си като богочовек и месия. Ето още един месия. Множество документирани лъжепророчества, възкресени мъртвци. Само като били положени пред телевизионния екран по време на определената християнска програма и мъртвците възкръсвали. Бог ще порази гей общността в САЩ през 1994 година. Поразили я? 1994 година. Верно, че стана там един град, го се сипа земетресение. Фидел Кастро ще умре през 90-та година. Още е жив. Умре ли Фидел Кастро? Еми, Христос се явява физически на неговите събрани. Как физически? Яви се на апостоли. Обаче нашите събрания има ли го физически? Духом се явява, със своя дух е между нас. Но може да се яви, да се преобрази. ТБН ще представлява продължаване на небето на земята. Каква е тази ТБН? Тивити Бродкастинг Къмпани. Телевизионна станция. Телевизионна станция, която ще предава вече от небето. Да, в Лос-Анджелес. Какво става на небето и ние тук ще я гледам. Учение за извън библейското откровение. Христос каза на Хин неща, които не се намират в Библията, но поради претенциите за откровение трябва да се приемат като равно авторитетни. Святия Дух така го е изпълнил, че след проповедта пита хората какво е говорил. Претенциите за множество изцеления без нито едно документирано на практика. Крайно арогантно отношение срещу всеки, който се позволи да не е съгласен с него. Децата им ще плащат за това. Той ще използва картечницата на Святия Дух, за да ги разстреля. Те ще бъдат прокълнати и по-надолу и сам той проклина. Всяко от него от горните неща е документирано и може да бъде проварено и показано черно на бяло, при това без особена трудност. Фактът, че хората, които канят Бени Хин във Варна, както и тези, които след половин месец ще напълнят Двореца на културата и спорта,
не са направили минимум усилие в това отношение. Това отношение говори много. Това, че не са направили минимум усилие в това отношение, това говори много. Каквото и да е причината, аз се сещам за няколко такива, това е патологично християнство. Християнство откъснало се от реалността и неспособно да прави трезви преценки. Християнство търсещо същото, което търси и светът, само че облечено в духовна опаковка. Власт, пари, здраве, влияние, свобода от проблеми. Християнство, което с удоволствие е лъгано и манипулирано от хитри шоумени. Християнство, което без значение броя на хората, които привлича, е изключително плитко духовно. Сам за себе си Бенин Хин не е чак толкова важен и вероятно на неговото посещение не заслужава да се обръща особено внимание. Но очевадно проблемният характер на личността му го превръща в върха на айсберга, под който наднича нещо много по-заплашително, касаещо идентичността на поне част от евангелската общност в България. По този начин това, което ще се случи или няма да се случи на 16 и 17 септември във Варна, ще бъде един тест за самите нас, който доста ясно ще покаже колко здраво стоим или колко ниско сме паднали. Нямам нищо против самата личност, когато идва тук в НДК ме питахте да отидем ли, аз няма да отидам. Аз и не отидах. И когато не отидах, не знам, сънувах сън. Сънувах сън, че Бенин Хин дойде от дома и ми се поклони до земята. За това, че не съм отишъл на неговото шоу. Когато дойде Месарион, пак ме питахте. Да отидем ли? Аз ми казах, не отивайте, обаче напълниха салон. Какво значи? Ами значи не искате да ни слушате. Какво търсите? Шоумен. Аз ми казах за това пастир. Много велик пастир, ходеше на ръце. На ръце ходеше. Обра маса бизнесмени, събра им парите и дохна и отиде в Америка. Бех в дома на един такъв бизнесмен, детето му, как се казва това, аутизъм, нали? Мълчи си, нали? Лъжат по телевизията, седмата раса, тия деца са много даровити, тия деца са обладани, това е истина. И той казва, обраме, обраме и изчезва. Пастор. Затова казвам, внимавайте, точно за това говорим. Такива безчинни, алчи за материални блага, за слава и сега, нали, когато идва и ме питаха, може па и да са му казали. Брат Петър, ще отидеш ли в НДК-то, дошъл е Бенин Хин. Кажете му много здраве от Петър Велев. Бенин Хин да си напише на колата и на самолета. По-лесно е Камила да влезне през иглени уши, отколкото богаташ да влезне в небесното царство. Да си го напише на самолет. Да. Но те знаеш и това идват. Щом Бог иска да бъде богат, така ще е богат. Така отговарят. Ама кой каквото се стреми, той може да го постигне. Господ дава възможност. Кажи, брат. Петре, Христовото учение е едно. А другите имат други странни човешки учения. Това нещо на Бенин Хин към кои? Категории. Други странни човешки и в трите категории може да се пише, но не и Христово учение. Казва ли Исус, блажени богаташите? Казва ли? Не. Има ли? Не, блажени богаташите. А казва ли Святия Дух, горко на вас богати? Не. Има ли? Има. Ами има го. Горко на вас богатите.
Значи това са други учения. Блажени оние, които сега плачете. Блажени, защото ще се зарадват. Горко на вас, които сега се смеете и се радвате, защото ще се разплачете. А задачата тук е да се вършат шоу, занимателни програми, в които да се размиват хората. Е, ще се смеем и ще се радваме на такива благовестители. Ама Исус казва, че после ще плачем. После ще плачем. Кажи ви, Пламен. С брат Панчо бехме на Бенехи на едно събрание в Марсилия. Ходихме 400 км пътувахме. Да. Така с големи надежди отидохме. Обаче имаше една сестра, Райна Българка, детето е инвалид. И тя вика, три дни чакам, не ме допуска. Еги инвалидите, вика там до вратата, не ги пускат. Не ги допускат до него. Еми той си има бодигардове, той е богаташ. Инвалиди тук не пускат. Една жена в инвалидна количка, понеже момент това подигната площадката, те бутат отдолу хората. Да я качат. Неговите хора бутат отгоре. Забрете си колата, стана се за срам и почакам, моля ли си последните да стана почти скандал, ня да пуснахме горе. А видях, че имаше хора, които като замахне така, те пада. Защо не направи така на тези, които са на болните. Инвалидите, болните. Един човек като не направи така, той се превъртял с автомортане и пак се пърна на краката. Вика, това ако си беше пърна на вода, си щупи хората. Да, даже един падна на врата си. Даже един падна на врата си. Аз видах. Значи има и такива, дето пада. Имаше ефекти, имаше ефекти, обаче не за болните и не за страдаш. Да, наистина, за страхотни ефекти. Вижте сега, доколкото. Значи, редица от народ. 20, 30, 40 човека, огромна зала. И само е така, като каже, всички са да кланат на нас. Като по себе. И наистина такива ефекти имаше, но всичко но, отначало така, се виждаше, че е шоу. Дали? С някакви блестящи циркаджийски дрехи, бели, ама цитри, с разни... Дали Исус е правил такива чудеса? Не. Исус правил ли така, да каже на народа и всички да попадат? Нищо без вас не е правил. Аз не казвам, че той не може да го направи. Може. Но моята племеница отиде в НДК-то, не знам кой беше, и той като казал така върху нея, и тя вика направи салто назад. Тя отиде, за да се освободи от цигари. И викам, Руми, освободи ли се от цигари? Не. Какъв ефект отпада ли? Нула. Да. Любомила, нали ходи и ти? И ти падна. Освободена ли си? Къде? Ходи и тя падна. Ходихме Антонио и Лазар. И един по един да излезе. Лазар излезе. Русна се там. Лежа, стана. После Антонио и той падна. Отивам и аз вика, почакаме да пробвам. Отидах. Той ме бута ме тук отзад, аз казах така и се запазвам, а отзад е ли ми дърпат. А той вика, отпусни се, а отпуснал съм себе, ето той пак ме, викам, не ме бутай ме. И после питам на Лазаре, какво е живя? Нищо. Антонио, какво е живя? Нищо. И какво? Що лежахте ли за? Еми, защото бутнаха ние лежим. Лежиме на земята и чакаме чудо да стане, нещо да стане и церене. Стана ли и церене? Не стана. Не стана. Извинайте, че го казвам, ама трябва да се говори истината. То народ трябва да знае. Брат Станислав ме покани на техното събрание, когато беха там в армейски дом, какво беше. И той също излезнаха и каза така, и те изпопадаха на земя. Може би наредиха се под една пърна. Падат и лежат. Това беше това казал. Пред Бога говоря. Не смея да
и скрива една дума. Но при първата молитва, когато се молихме, аз видях пред амбона един куп пясък. Какво е пясък? Какво е пясък? Говорен и невършен. Слабо основа. И му казвам, видях един куп с пясък. Брат Пешо видял малко, брат Петър видял малко пясък в амбона. Ама не имам малко бе, един съм ослабен. Наредиха се всичките тия колета лежаха на земя. На първия ред се нареди. Вика, айде брат Петър, сега да се моли за изцеление. Те сега не оздравяха ли като лежаха? Не, не, това е друго помазание. Това е специално помазание, а това е друго изцеление, то е друго помазание. И аз почвам един по един. Какъв проблем имаш? Пред Бога говоря. Дойди! Мъчат ми сексуални духове. Втория. Мъчат ми сексуални духове. Третата. Мъчат всички до един. Един ден Пламен каза, ами това вика легане на земята е подготовка за полупах. Помниш ли? Това е положение. Мъчат ми сексуални духове. Чакаме, нали сега? Святия Дух ми изпълни, трябва да сте изцерени. Казвам му, за да знаете. Има случаи, когато хората падат, но това са обладани хора. Те падат. Тук е едно момиче и 2-3-4 пъти и винаги падат. То дойде от иховистите. Защо ходиш при иховистите? Ами, защото там дават пика и вечера. А само за това ли? А, не вика. А, при мормоните, извинявайте. Тя и при мормоните ходи и при иховистите. А при мормоните що ходиш? Ами, мормоните са едни много хубави момчета, вика, и се надявам некои от тех да ми направи предложение да се ожена за некои мормоните да заминат за Америка. Ама те, викам, там имат по 10 жени. А, не, не, те казаха, че сега вече е забранено. Само по една има. По една има. Има ли го в Евангелията да имат по 5-6 жени? Има ли го в Евангелието? Нема го. Стария завет, да, но в Евангелието нема. Всеки да си има своя съпруга, всяка съпруга да си има своя си съпруг. Това ви казвам, защото аз съм присъствал на такива хора, които падат. Кои падат? Хора болни от епилепсия. Когато се молим за тях, те падат на земя. Падат и пищат, но от падането не се получава изцеление. Само пищат. Когато един баща доведе сина си при Исус, какво каза? Мъчи го, зъл дух, хвърля го в огън и вода, за да го погуби. Ако може, стори нещо, защото го водих при учениците, те не можаха да го освободи. Исус му каза, ако можеш, повярвай. Всичко е възможно за това, който вярва. И докато говореше, какво стара случаето? Падна на земята. Исус не го бутва. Злият дух го тръщна на земята. И тогава Исус запрети на духа и каза, излез от момчето и не се връщи повече. И момчето беше освободено. Може да падне. Едно момиче дойде у нас, както коленичи от епилепсия, мексикани. Като си сложих ръката, тя падна по очите си. Иве си казах. Иве, какво стана? Ами, изчезна пода, викал. Ама как ще изчезне пода, бе, пода е го тук. Тя имала чувството, че пропада и изчезва. След молитвата и ме оздравя от епилепсия. Доведоха студенти и професори по психология, психиатър. И те ми казват на мене, дома се наредиха по кревата. Ние всичко знаем за епилепсията, обаче нищо не можем да направим. И аз им казвам, вие нищо не знаете за епилепсията. Ама как можем? Ние сме психиатри, бе. Вие може да сте психиатри, бе.
Епилепсията може да е в резултат на физиологическо увреждане. Обаче повечето случаи е резултат на нечистив дух, епилептичен дух. Как оздравя Иве? Е оздравя, заповядах на този дух да я напусне и той я напусне. Нищо друго, нито сме тъпкали с лекарства, нито с наркотици и духа я освободи. И тя напусна. Това е положението. Но те, не, не, ние не може и така да, ама ние не сме съгласни. Еми, знам, че ви сте съгласни. Знам. Не може, ти не е една. Тази етиологията не е известна. Това определението не е. Етиологията не е известна. Происхода не е известна. Какво може? А, чухте? Происхода не е известен. И го пишат. Происхода не е известен. И им дават антитакива депресанти, които са малки количества наркотици. И когато казах на една, тя ми се разсърди, една сестра. Тя има такива припадъци. И викам, дават ми, внимавай, защото ми дават наркотици. Лека по лека ще свикнеш и станеш. Тя ми се разсърди. Но викам, няма какво да ми се сърдиш. Питай го, твой лекар, кой ще ти каже. Това е начин. Това е което правят с вас. Може да падне. Брат Димитър, помни, Иван Томасян. Иван Томасян, обладан като гадариница в Емил Марков, седна на стола. Как се казваш? Гедеон ми е името. Не Гедеон бе. Легион. Легион ми е името. Легион. А и той е Легион. Казвам ви това, усетих зад мене някаква страшна сила. Гръмадна сила тук зад мене чувства. И казвам, Легион, в името на Исус излез. Той изпищя като лъв и се дигнава въздух. Ефект, е сега от ефект, седна на стола, дойде на себе си и казва, брати и сестри, вие не знаете колко е страшно да те мъчи демон. Вие не знаете, еми не знаем, ама той знае. А той знае. Може да, но ефекта ли е важен? Брат Петре, за случай също. Да. Аз допълня нещо. Когато заповядам излизането в Рубия, къде ще излизам? Кои сте вие, казвате ми, пъдете? А, да. Кога ви ще отиваме? Къде ме пъдете ви? Кои сте вие? Иво, аз го слушам. Ама също тук, това брат е тук, ама няма да го казвам. Няма да излизам и как? Покава ли ще отидам? Няма да излизам. Няма да излизам. Е, тук седеш и какво вика? Мразете! Той е тук, брат. Мразете! Аз съм сигурен, че той не ми е брат. Кой ми е брат? Тук кой ми е брат? Димчо го мрази и теб те мрази. Нали? Мразите. Защо ме мрази? Ами, при сестра Мара Димова, влизам аз там на времето, събрали се 5-6 сестри и в това време влиза едно момиче. И тук също не искам да мислите, че картината е извършена от това, но самата картина, тя има една голема картина Исус Христос в Гециманската градина. Аз имам също. Така, на един камък Исус се моли. Това момиче като застана и като погледна картината, и като пери поглед това в Исус там на картината, изпищя и пада на земята. И аз застанах на нея и казвам, Сатана, в името на Исус, напусти тази сестра. Немаш власт над нея, Исусе. А духа говори от нея. Махай се, вика, че като ти удара, ще те залепа за стената. И сестрите, брат Петре, моля се, мъквай, мъквай да не пострадаш. Абе, лъжи ме това лъжете. Излизай! Няма да излезе, защото ние сме двама. И двамата излежи. Първият казва, идва, разбутва къщата и тогава аз влизам. Знаете ли кой е първият греха? Първият греха и вторият тогава идва. За съжаление, това момиче беше изцерено, Бог е изцери, обаче какво става? Същата история като Симеон. Също!
майка и баща и настръхнаха срещу мен. Петър Белев е водил дъщеря ни на Пачо Киров и тя е блудствала там и затова е оздравяла. И това отиват и оказват на баща ми. И баща ми се кара с мен и вика: абе, ти не познаваш ли сина си, бе? Ти верваш ли на тия глупости? Защо? Защото те са ходили при Ванга. И Ванга им е казала, че когато почне да води полов живот, момичето ще бъде и цареното пилеце. Пълна лъжа! Пълна лъжа и измислица. И като настръхнаха срещу мене и настроиха моите родини срещу мене, и тогава аз допуснах една грешка. Тогава разбрах, че духа, който е излезнал от Мария, е влезнал в друга жена. И сега тя прикажа. И затова, когато се събирахме, им казвам: дайте да зяпате сега какво става, а се молете! Молете се! И аз казах: Господи, ами ако е такъв резултата, този дух да излиза от един човек и да влиза в друг, то няма смисъл да се молим и за болно. И чух: когато се разкайваш за благодеянието, ползата от него се губи и духа се върна при нея. Другата беше освободена, тя пак се разбори. Ожениха я, за да се изпълни на Ванга пророчеството. Тя забременя, обаче припадаше пак, макар и временно припадаше и загина, както пише там, при неизяснени обстоятелства. Явно духа я е тикнал пред някоя кола, колата е ударила и той е избегал шофьора и така тая жена загина. И тогава аз в мисълта си казах: ей, жалко за това момиче. Жалко, не можа да се спаси. И тогава сънувах сън, че баща ми идва и казва: аз седа пред една печка, да сложа нещо да изгоря печката, и той: внимавай, какво държиш? Отварям една толкова голема диплома. Диплома за усиновяването на Мария Аршинко. Тя прие Христос, повярва в Исус, започва да чете Библията, започва да ходи на църква и е при Бога. Обаче нейните родители, резултата е такъв. Връща се връзка. Да не повтарям. Савка Шипкова, Ставри, го познава. Ти ли бе, ти да не си извънземен. Бог мен не ме е изцерил. Веднага се върна болестта. Веднага! Веднага се върна. Какво иска Господ? Да бъдем благодарни, бе. Ама толкова ли е трудно да сме благодарни, когато сме изцерени? Колко ли е трудно? Нали 10 души се изцериха? Къде са деветимата? Къде са деветимата? Така. Сега, не се настройвайте срещу Бенихим, но ако чуете за конференция, не дейте да тичате. Ето, двама са били. На мене ми изпратиха 6-7 покани. 7 покани за конференцията в... кой град беше във Франция? Марсилия. Марсилия. Един летец от авиацията, той идваше, гражданската авиация идваше в дружба на нашите събрания, идваше си цивилен човек и хората не знаеха, че е летец. Той пътуваше до Франция, цяла Европа и ме помоли да му дам един от тия 7 покани, Бенихим, кани българи да отидат там. И аз оставих поканите на масата, дадох на него 6 покани. И отидах някъде на госпожени, като се върнах, поканите ги няма. Няма ги. Какво означава? Ами че моите приятели, когато аз съм тук на църква, си отварят, влизат си вътре. И аз не си оправя бравата, че трябва да се да правя брави и се да правя врати.
Сестра ми постоянно ми се кара. Ами сигурно цялото село знае къде си държиш ключа тук. Ами да знае, какво като знае. Обаче никой не влиза на село. Знаят къде е ключа, но не влиза. И вземаха и заминаха за некои хора за Марсиле. Бог да ги благослови. Нали, вземаха ти. И по-късно аз научих, че некои мили братя са отили в Марсилия и казва да дойдат българите. И българите отишли там на Авона. И като стъпихме, казва на Авона, той беше до нас и полетя, вика да падне назад. И те го панаха. Нали, колено му е сила. Ама дали е вярно това, нашите българи го разказват. Какво полетя? А? Как полетя? Полетя назад да падне. Назад и те го хванали. Каниме ви, брат, ин в България. Той вика, няма да дойда в България. Защо? Защото сте много бедни и не може да ви платите. И не може да ви платите. Но са се намерили богати и са му платили да дойде. Нали, какво да правиме? Боже, смили се за тая душа. Ти си пролял кръвта си за Бенихим. Сега аз четах някаква книга за него, някаква история. Той е бил шаман. Той е от еврейски происход, шаман. Покаял се. Започнал е да вярва. След това пак се е върнал към шаманизм. След това пак се е покаял. И кое го бласни от шаманизъм, че прави ефекти и прави чудеса. Еми, Копърфилд също е бил шаман. И сега аз не вярвам да ме лъже. Внука на сестра ми, той е бил в Южна Африка и в салона е хвърчал. Да, но за него това е известно. Това е известно за него, че го правя. А, е, знаеш. А той го е видял, че хвърчи. Ама преданието говори, преданието, не Библията, че Симон, магьосникът, след като апостол Петър му казва парите ти да се провалят заедно с теб, защото помисли, че Божия дар се купува с пари, той отново се връща към магьосничество. А искал да приеме Святия Дух. А защо не го е приел? А защо се е върнал? Защото е вързан с оковите на мрака и това не е толкова лесно. Днеска съм магьосник, утре съм дали християни. Има съпротива, трябва война, това е страшна война. И той си дига във въздуха в Самария, почва да лети там над хората, издига се още по-нависоко, така казва преданието и апостол Петър каза, Сатана, пусни го. И той пада долу и загива. Така умира Симон Магьосника. Това е предание. Възможно е да се вдигне някой. Възможно е. И какво от това? Какво от това? Затова внимавайте с тези ефекти. Такива външни ефекти. Те не са толкова важни. Важното е човека да изплаче сълзи на пароня. Милост Господ! Това е по-големо чудо. Един пияница да стане трезвен, един наркоман да стане въздържател, либер. Когато отивате при хора и им чувате да ги се говори, вижте ги пън. Съветвайте се със Словото. Книгата на пророк Исаия, глава 9, 20 стих. Нека прибягват при закон и при изявлението. Ако не говоря според това слово, наистина няма зазоряване. Всичко трябва да бъде със словото. Що ме извън словото, значи е лъжеучение. Не се страхувайте. Всеки дух, който спъва човека, първо трябва какво? Да прослави Исус. Това го казва. Да. Ако го върши в слава на Исус, евангелизма не може да спаси България.
Христос ще е спасил. Не измествате нещата, ето това. Евангелист вика, ще спасим. Евангелист, аз съм евангелист, той е евангелист, той е евангелист. Вие сте евангелист. Може ли да спасите Бога? Ми не можем да... Не може да спасиме, бе. Евангелизът ще спаси Бога. Запомнете го това. Фалшивия учител и пророк прославя себе си. Себе си. Освен това, фалшивия пророк работи за пари. Господният пророк не работи за пари. Самата тая дума няма да дойде, защото не може да ми платите. Какво значи това? Какво значи? Не може да ми платите. Няма да дойда да се моля за тебе, защото не мога да ми платиш. Затова ви казвам. Тая съпротива, която има срещу касата там, нали? И аз ви казвам, махнете тая касата. Ние се молим за изцеление на болни, за нуждите на хората. И ако човек плати, той се е платил за заслугата. А Исус така ли каза, като се молите да ви плаща? Така ли каза? Или каза, даром сте получили, даром дарите. Отделен въпрос, ако някой иска да даде за ток, за осветление, за вода, за поддържане на... Да, хората дават. И до сега не сме останали да сме задължнели на некого. Е, ние не пропадаме за заплати, но не казвам, че другите пастири, учители и свещеници не трябва да взимат заплати. Трябва да взимат, защото те имат деца, те имат семейство. Те трябва да взимат, защото от това се хранят. Заслужават си заплатата. Всеки работник си заслужава плата. Но тук, когато става въпрос за изцеление, не трябва да се плаща. Защото тогава се нарушава Божието Слово. И затова казваме, симония. Симония. Отиват някои, нали, брат Патриков, знам, че е православен християнин, може да ми се разсърди, но отива при свещеник и казва, искам една молитва за здраве. Колко струва? Еми 10 лева. Е, според това ли? Даже има разписание на православните църкви. Молитва за това 10, това 15, друго 20. Ценоразпис. Има ценоразпис. Като в магазина има ценоразпис. Редно ли е? Не е редно. А трябва ли свещениците да се издържат? Трябва. Трябва да имат заплати и хората да дават пари за тия хора да се издържат. Кажи, брати. Един светия от 12 век казва, Исус каза на Петър, паси моите овци, а не той ги изстрижи. Свети Антоний от Падуа. Също това нещо ми се обаждат от Англия и казват, дойдоха тука големи евангелизатори българи, като се качиха на вона, почнаха. Давайте, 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 давайте! И ни смутиха с това давали. Смутиха ни. И вика, аз няма да ходя. Само там давайте. Давайте! Бех на една църква, имаше Господна трапеза и пастира през цялото време доказваше, че ония, които не дават десятък, ще горят в ада. Че които не дават дарение, ще горят в ада. През цялото време. И беше дошъл един брат от Швеция ли беше и казва, ама тая вечер ще си спомним за Христовото страдание, бе, брате. Но дай да кажем две думи за Христовите мъки и страдания, бе, стига с това дава. Но стига с това даване, давайте. Извинявайте, че така се увлекох, но нека да знаете, защото ще чуете за такива шоумени, които когато бех Пламен, не знам дали си спомня, когато отидахме там при
зетя на тая жена, която Бог е изцелил от рак. Нали беше, това беше пастир. Да. И дякона ме попита. Там имаше едни румънци, ако си спомнят. И то ме попита, какво е вашето мнение за Торонто Блесинг? И аз казах една дума само. Шоу! Той се разсърди, начумели се. Какво? Шоу! Това е Торонто Блесинг. И се оказа как Господ подреди нещата, че на събранието има пастир от Торонто. Пастир от Торонто. И той пастир ми разказа там, колкото аз си спомням, че е започнал това предаване, благословение от Торонто, и църквата се е опразнила и се остава и само младеж. И той постил и се молил, Господи, какво да направи? Служи катинар на църквата. И заминава за Белгия. Помниш ли? Заминава за Белгия. И там не знам колко, 2 години, ако не се лъжа, проповядвал в Белгия. Но явно се е съобразял с атмосферата в Белгия. И след 2 години Господ му проговаря и каза, върни се сега в Торонто. Отвори църква и проповядвай само чистото и пълно Евангелие. Нищо повече. И аз започвам да проповядвам чистото и пълно Евангелие и сега, брати и сестри, църквата ни е 2500 ли каза, но знам, че беше над 2000 души. Чистото и пълното Христово Евангелие. Без шоу. Без шоу. Добре, ако има въпроси, казвайте, ако не, да се молим, защото ни чака още една работа. Панчо, ти ли ми говори на това? И не се увличайте по тия разни странни учения и не дейте ги разпространя, защото ставате, ставате лъжи учители. Кой? А, кажи, извинявай, не те виждам. Нищо. Във вторник, като бяхме тук, се молих и ти ме помаза. 20 дни кашлях страшно, направо не може да дишам. Вирус каза. Да, вирус ти казах, че имам кашлица. Край с помазанието, слава на Бога. Край с вируса. Господ го е изтребил. Кажи, сестра. И аз искам да прослава Бога, защото преди ме болеха ръцете и краката и чувствах една слабост, като немощ. Но излезах от прес и казах на брат Петър Велев, особено ръцете не може вкъщи да си върша домакинството. И той ме помаза и слава на Бога, дали ги бях пресилила не знам, но ми мина. Слава на Бога, Господ ме изцели. Слава на Бога, Роси. Благодаря на Бога, молихме се тук за сина ми. От няколко месеца беше увлякал в едни хазартни игри, но вчера говорих с него по телефона, той е на работа на морето. И вече не ходи на тия игри. Вика, сега свикам на другите да не ходят. Така че се освободил от тия игри, хазартни игри, не ходи на игри. Има желание да откажа цигарите, да се молим, Бог да дава сила да ги откаже. Амин. Една година ги беше отказал, но после пак почна да пуши и иска пак да ги остане. Господ да бъде сили да ги откаже. Амин. Ето виждате, че не са на празни молитвите на църквата, да се молим и за сина на Кирчо, да се да го освободи Господа от хазарта. И много други хора има, които са плетени от хазарт. И си съсипа живота и здравето. Имах колега Асенчо, много добър човек. Асен. Заплатата, като я вземе, право в бингото и в дото. И отихме у него на гости, да го посетиме. На легена, на легена. На кревата леген. На печката корито. Вали дъжд и той ще. Абе, Асенчо, ела, дай ти оправи покрива, бе.
нямам пари. И как нямаш пари? Ти имаш колко мене, как нямаш пари? И ми викаше Пеца. Пеца, Пеца, аз вярвам, че някога ще се подкваси. Нали, има едно циган, че сипало кисело млеко на морето. И какво правиш, бе? Ще се подкваси. Ма нема, бе, някога ще се подкваси. И Асенчо Милички и той вярва, че някога рано или късно това ще спечели милион. Нема да го спечели, съсипаш си живота. Това са хитрости. Хитрости. Да прочетем и сега бележките. Ако има някой да прослави, Бог, кажи си. Отидахме на невролог. Да. И неврологичният преглед му е абсолютен добре. Целият преглед. И тя сега му даде направление за ЕЕГ да му снимат главата. За ЕЕГ. На военна болница. На седми. Абе, не знам тия прегледи. Като е добре, защо ще ходи? А? Добре ли е? Ако е здрав. Има проблеми. Защо? Ако е здрав, да. Глава го боли, други работи, припада. Има забавен... Загубва... Памет. Памет. Да. Забравя, насея, такива разни работи. Храни ли се добре? Храни се. Храни се. И спи добре. И работи добре. Доколко знам, челният мед помага на паметта. Така съм чувал. По една лъжица пчелен мед, топла вода. Ама взимайте и тия билкови препарати, защото искам да ви прочета тук нещо, извинявайте, че... Защото ние се молиме, обаче... Молиме се, молиме се... Не беше това, бе? Син си рак. А, какво не стало? Понеже некои са против. Против докторите. Това, което сте чували сигурно, от една дума се разсърди човек, скарат се, глух пъв търпи от думата такава също мътка, както родилка от младенец. Каже му една дума и той вече е готов да се бие и да се кара и да се препира. Абе, скоро го четих това тук, не може. Ако не бъде завразумяжа, ще ви го разкажа с мои думи. А, сега и това иска да ви кажа. Идва един брат при мене и се изповяда греховете. Греха моя, прелюбодейство. Ходи там се се лажа. Моли ми се за него, той се отива, след известно време пак идва и казва, срам е вече, ходата се изповядал, вика в света Петка пред един свещеник и пак продължава. Ма викам, спри, спри, защото според правилата на православната църква, прелюбодейството е равно на убийство и наказанието е еднакво, защото разрушаваш семейство. Разрушаваш семейство.
Ако някой пости за греховете си и пак отива, и пак върши същото, кой ще чуе молитвата му? И каква полза ще получи за това, че е постил и се е смирял? Постим и се моли, на другия ден вършим и същото. Но по принцип искам да ви кажа за това. Почитай лекаря с чест, според нуждата от него, защото Господ го е създал. И лекуването е от Висшия, Вишния и от Царя получаваш цар. От Царя на царете получаваме цар. Но почитай лекаря. Знанието на лекаря ще възвиси главата му. Господ е създал от земята лекарства и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Нали чрез дърво водата стана сладка, за да бъде позната неговата сила. Затова той е дал на людите знание, за да го прославят в неговите чудни дела. Който приготвя лекарства, прави смес. Така, синко, в болестите си не бивай небрежен, а се моли Господу и Той ще те изцели. Остави греховния живот, направи ръцете си, изправи ръцете си, очисти сърцето си от всякакъв грях. Ето условието за изцеление. Възнес благохани и дай място на лекаря, защото и него Господ го е създал и да не се отдалечава той от тебе, защото е потребен. В някое време и в ръцете на лекаря има успех, защото и те се молят Господу, за да им помага да дадат на болни облегчение и изцеление за продължаване на живота. Но който съгрешава пред Твореца си, ще падне в ръцете на лекаря. Разбирате ли откъде идва? Който съгрешава, ще падне в ръцете на лекаря. И затова шопите тук от Герман така кълнат враговете си. Цял живот да ходиш по лекари и по адвокати. Това е техната клетва. Обаче аз друго исках да намеря. Уважавай лекаря, но и ти вземи мерки да се запазиш, мерки да се лекуваш, защото не може да отчитаме само на лекар. Не може само на лекар. Ние също трябва да сега билките също ви моля внимавайте, защото много хора се натровили от билки. Чуят некъде некой казал, почва да пият някоя билка, а тя в голямо количество е отровно. Той и всяко лекарство в голямо количество е вред. Е вред. Но ние препоръчваме другото лекарство. Силата на Святия Божий Дух. Чрез нея и царението става без лекарство. Така, моля да ми подкрепите молитва за намиране на подходяща работа и другарка в живота. Бог да ви благослови, Асен. И другарка в живота. Има такива пък другарки, които търсят другар. Брати и сестри, да се помолим на Господ за дъщеря ми Мария на 27 години за изцерение щитовидната жлеза, депресия, гинекологични проблеми, безсъние, ослабнала имунна защита. И на дъщеря ми Анисия на 29 години за изцерение, депресия, гинекологични заболявани и за мен майка им Стоянка на 60 години за изцерение от кръвно налягане, щитовидна жлеза, черен дроб и холестерол. Аз също дигам високо кръвно, но като не ям, кръвното е 120 на 80. Като се наям, айде тръгва нагоре. Какво значи? Значи теорията на Панчо е верна. После молитва и кръвното се оправи.
Сега, нема, не искам да ви разсмивам, обаче, молим се, молим, това е, нали, като приказка, молил се един брат, молил се, Господи, срещни ми с подходяща другарка и Бог го среща. Ами, не ми харесва, защото намира и някакъв вкус. Бог го среща втора. Ми, не ми харесва с трета, четвърта. И накрая Господ му показал една врата, щом всички тия мои дъщерини ти харесват, е там в тая врата е твоята жена. Отваря вратата и си озовава на улицата сам. Бог праща, ама искаме идеални принцеси. Сега, ние ще се молим сега за едно момиче, което добро момиче от християнско семейство. Майката, бащата, бабата, прабабата, познавам се християни. Сега тя е решила да се жени за мюсюлмани. За мюсюлмани. И какво да прави? Майката, бащата казват, не може да се бъркаме, тя е една... Тя е пълнолетна. Тя е пълнолетна. Но бабата идва и казва, моля ви се, молете се на болина ливада, Господ да я свести и да я опомни. И аз имах две видения за нея. Едното е, че тя, само това беше второто, тя копа някакъв канал. А, първото беше гради стена. Върви по една така височинка и там горе на билото на височината почва да гради стена с камъни. Обаче стената я слага камъни, най-различни форми и така само ги реди и ги трупа отгоре без хоросан, без цимент, без свърска. Само ги трупа камъни и те не са подходящи, то се вижда, един плосък, други изкрив. Това е едното видение. Без хоросан. Второто видение копа канал. Върви по канала и копа, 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 копа. И стигна изведнъж този канал, то един гьол. Обаче имам това знание в съня, че това е септична яма. До там ще стигна. Това, е, това са моите видения. Обаче бабата иска да се молим. Аз се молим и това момиче да се свести. Да се свести. И още едно момиче да се молим за него, да се свести, разберете, нарушават. Аз и казах, няма да се моля. Защо? Защото Бог е казал, не се прягай с невярващи, с иноверец, с друговерващи. Това са по-добре ще живее с атеист, отколкото с мюсюлмани. По-добре един мюсюлман ще живее с атеист, отколкото с християн. Това са два свята, те са и... Трудно е. Не, не, моли се Господа я вразуми. Да, така ще се молим, Господа я вразуми. И тук има една сестра, нейната дъщеря също не иска да чуе, тя казва ми, не че съм против мюсулманите, не че съм, ама мюсулманите да се молят за, да се женят за мюсулмани, българите да се женят за българи. Ама, нали, интернационализъма, интернационализъма, тия комунистическа измисля, кажи. Това е нова душа, да? Стоянка, майката на двете дъщери с високо кръвно. Добре, ще се молим за нея и за дъщерите. После да остане. Нали имаш възможност? Да, да, имам. Да, добре си. Ами, стани от душо свята, ама няма да имаме време да пееме. Тук някой е предложил песни за покаянието на баща ми и неговото семейство. Имам изпитание с сина ми Николай, подкрепете ме, сестра Руска. Благодаря на Бога за работата. Бог е дал работа на Пенка. За покаяние на моя дом Томислав. За покаяние на моите баби Ади. Амин. Да са живи и здрави бабите, защото те водят внуците на църква, но ето сега бабите имат нужда.
Брати и сестри, молете се Бог да разреши проблемите в семейството на Боримира. Тук ли е Боримир? Няма я не. Кажете на Боримира, че трябва да се помири с Войчо си. Нейните синове са ходили там в селото и са се опитвали да бият Сашко, сина на Войчо. Те са първи групче. И се изкарали там и се карат и не могат да се разберат. Не може единия страда и другия страда. Защо се карат? За някаква стая се карат. Тя Янко казва, че когато умирал баща им казал, тая стая е за Сашко, защото той се казвал Александър и Янко кръщава сина си Александър. А останалата къща с сестрата я делете по работа. Тя обаче казва, не признавам това, няма документ. И се разправят и се карат. И сега той отишъл тази стая и синовете и са отишли да го бият. И сега ние се молим Бог да ги благослови. И няма да ги благослови. Защо? За къщи. За имот. И сигурно ще иде Боремира там да работи на село. Разберете, разберете ме, бе, хора. Абе, откажете се от тази алчност, бе. Къщи, ниви, имоти, после, оле-ле, какво стана? Еми, стана. Ще се молим за Боримира, Господ да им помогне, ама трябва да се помират. Трябва да работят. Защо? Ами защото Господ каза, че с пот на лицето си ще изкараш прехрана. И на такива хора църквата казва, обаче, като им кажеш, те се разсърдат и бегат в друга църква. Моля ви да се помолим, брати и сестри, за здравето на сестра Здравка и нейната дъщеря Янка. Бог да направи чудо и да ги изцери. И за целият дом на сестра Здравка. Амин. Благодаря ви, сестра Мери. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за синовете ми Димитър и Иван и за техните семейства и за внуците им Марина и Пламен. Децата на починали ми син Радослав. Амин. Благодаря ви, сестра Мери. Да се молим за децата на Ася Биляна, за децата ми, Аса, Биляна и Борис, да се върнат при Господ. И синът ми има здравословен проблем. Трябва да пие цял живот хапчета, казали му докторите. Живее с кака му в Италия. Господи, покажи милост заради името си. Благодаря ти, че го чаряваш. Амин. Така. Обадиха се от Ахелой да се молим с 65 годишна сестра, която има рак на дебелото черво, да се молим и за Мариан, знаете, който беше напълно парализиран. Той седна, почва да се завърта и се чувства все по-добре и по-добре. Да се молим и за неговото пълно изцерение, да докосне Бог глезените му, за да се изправи и да ходи и да тича. Да се молим и за внучката на Имела, за вразумява. Господ знае как ще я вразуми. Младо момиче, християнка, иска да се жени за мюсюлмани. Мартин от Германия, да се молим и за него, за изцерение. Петър е опериран, минал е на химиотерапия. Също от рак да се молим. Сандра, също да се молим и за изцерението на Сандра.
Да се молим и за Красимир, Ели и Бойка за работа. Господ да им даде подходяща работа, Красимир. Да се молим и за Елия за изцеление на хранопровода и щитовидната жлеза. Да се молим и за Павел от Елимпелин и Скопатия. За здравка, очи, уши, зъби, болки в кръста, за която четахме и в Елешката. Да се молим и за Николай, на сестра Ценка, ето го за пълно изцеление. За Николай, на сестра Марта, Господ да даде победа. За Кристина, Розали и Васил. За Кирил и, Кирил и Ангел, дух на хазарт, но той е отказал хазарта, дай Боже, да устои. За Любомила, за Захари, спасени и царени от рак, Цветелина, освобождени от страхове, Йордан и царени на говора, краката и равновесието, Любослав, освобождени от демонични атаки, Пламена, сестра Бойка я предлага често, толкова са изтънели вените, че сега не може да бият инжекциите. Господ да отвори, да нормализира артериите и вените. За Драган, полен от рак, намира се в Щатите, обадиха се преди няколко дни. За Петър, за утешение и благословение в САЩ живее, за Методи и дъщерите в САЩ живеят. За свещеник Димитър, за здраве и служението му в църквата в Чикаго. Брат Йордан, за укрепване здравето и на сестра Васка. За пете и царение на окото и коляното. За Йоанна, помощ от Господа в работата. За Георги и Теменушка, благословение на работата им. За Ива, освобождение от цигари и алкохол. За Роси, с много проблеми, самота. За Росица и Йонка, за изцеление и благословение. За Кирил, за хазарт. За Филип, за работа. За Ели и Бойка, за работа и за задомяване. Господ да ги... Господ е световник, да ги помилва да се... Така, това Господ го знае преди да сме го чели и написали и сега да се изправим и да се молим. Да се помолим за Лора, учаща от ЖК Дружба за справедлив конкурс за работа нейното семейство. За Красимира и Доротея да се обърнат към Бога и да повярват в Него. Амин. И детето им Явор. Амин. За пожарите в България и за земетресението в Италия. Къде има земетресението? Италия, нали? А, да ни опази, добре. Бойка се обади. Да. Сега се обади Бойка и моли да се молим за техни съседи, едно семейство, които са много зле. Бог да покаже милост там в Руковци. А, няколко семейства. Да пресече едно семейство. А, едно семейство. Да пресече проклятието, умират им животни, жената болна от рак. Добре, добре. А за Руховци, брат Христо? Да, ми се за мир в Русия и Москва. И Украина. Няма кровопролитие. Това е за Русия и Москва, не знам. И за освобождение в България духа на Антихриста и за защита на християните от нечестиви човеки да ги чакат. Да се помолим за синът на сестра Анка, за Робър да си намери работа. Безработен ли е Робър? Безработен. Добре. Благодаря. Господи, слава да бъде името Ти. Много са проблемите и грижите на Твоя народ. Но Ти си мощен всички проблеми да разрешиш, от всички болести и немощи да ни цариш, от всеки проблем да разрешиш в живота ни и да ни благословиш. Господи, затова идваме при Тебе, като знаеме
като сме опитали, че ти си благ, че си много милостив, че си много жалостив и че показваш милост до хилядно поколение на уния, които те обичат и те търсят. И може би затова некои назад поколенията от нашите потомства, от нашите родове, те обичал и те е търсил и ти си ни привлекал към себе си, за да познаем и истината, и истината да ни освободи и да имаме тая велика надежда, че ще бъдем с теб през вечността и с твоите свети. Молим и ти никой от присъстващите тук да не липсва на сватбената вечера на Агнеца Божий в небето. Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, благодарим и ти. Тази вечер ще си спомним за твоите страдания на Голгота, на кръста и за твоята смърт. Помогни ни никога да не забравяме това. Малко ни боли зъб или пръст, или крак, или нещо. И разбираме колко е трудно да се търпи болката, а ти беше разкъсан на Голгота, на кръста и изтърпя страшни мъки. Около 90 удара върху твоето тяло с камшици заплюват, бит, унижават. И всичко това ти изтърпя и както прочетахме сега да се учиме на търпението Христово. Господи, помогни ни, защото понякога сме нетърпеливи. Бързаме да пресечем човека, който ни говори и който се оплаква. Не можем да го изслушаме, не търпим или ако имаме проблеми. Ели ни удрат, ели ни ругат, бързаме да си защищаваме, а ти мълчеше и приемаше всичко. Господи, смили се за нас. Молим те за тия бележки, които прочетохме, за устните молби и за писмените молби. Молим те, Исусе Христе, Сине Божий, представи ги пред трона на Твоя Небесен Отец, на нашия Небесен Отец. Молим те, Отче Свят, издай заповед от небето за разрешаване на всяка молба, която я предлагаме сега пред Теб, за разрешаване на проблемите на Твоя народ. Оние, които имат нужда от изцеление, изцерявай. Оние, които имат нужда от помощ в работата, помагай. Оние, които търсят работа, помогни им да си намерят работа. Оние, които търсят съпруга или съпруг, помогни им и срещни ги с подходящ друга в живота. Господи, помилвай всеки един от нас. Молим те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Очиствай ни от всеки грах, неправда и беззаконие. Молим те, помогни ни да не бъдеме немарливи, Господи, към Твоето Слово, към Твоят призив да Те следваме, а да бъдем внимателни изпълнители на делото на Словото, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Господи, молим те и за Бени Хин. Ако в него действат демонични сили, свържи ги в името на Исус, да не вършат никакви чудеса и да лъжат и да мамят човеци. Подари му спасително покаяние, защото сме уверени, че ти не желаеш и той да погине, но да наследи вечен живот. Помилвай го, Господи, смили се за него. Много последователи ми в България и са готови да се бият за него, да се карат, защото им е станал идол. А ти си казал, никой да не се хвали с човеци. Ако некои се хвали с Господа, да се хвали и затова ние се хвалим и с Тебе, Господи. На Тебе се надяваме. Сега, Души Святи, в името на Господ Исус Христос, те молиме да минеш с силата на изцерението в Неговото име и да изцеряваш и да премахваш главоболия. Изцерявай хипофизи, изцерявай щитовидни жлези, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай панкреаси, изцерявай генитали, изцерявай бъбрици, изцерявай делаци, изцерявай кожни заболявали.
И царява и душевни заболявания. Господи, действай със силата си между Твоя народ. Господи, молим Те и за домовете ни, молим Те и за родовете ни, привличай нашите роднини към себе си, прибавай ги към спасяващите се. Привличай нашите сънародници, българи, граждани на Република България, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се. Амин. Алилуя, слава да бъде името Ти. Опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения. Господи, милост за сестра Бойки, за това семейство в Руковци. Опази го от нечестиви човеци. Господи, опази го от всякакво зло. Молим Те за тежко болните. За Мартин, за Петър, за другия Петър, за тази жена, Господи, от Ахелой, болна от рак, смили се за нея. Молим Те за това момиче, християнка от християнско семейство, което иска да се ожени за мюсюлманин. Господи, ако това не е Твоята воля, усуети това намерение. Но не знаеме дали Ти не искаш да използваш там като мисионерка между мюсюлманите, не знаеме, Господи, и затова се молиме да бъде не нейната воля, не нашата воля, а Твоята воля да се изпълни в нейния живот. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Господи, милост за Твоя народ, милост за тая пламен на тази женица, Господи. Измъчена от левхимия болна, минала през химиотерапии, сега не могат да намерят вени, за да бият лекарството. Моля Те, възстанови я и изцери я и е възможно нарочно да допускаш, за да не й пливат тия лекарства и да я тровят, а Ти да я цериш и тя да викне с цялата си душа, да извика към Тебе и Ти съвършенно да я очистиш и да я цериш и благословиш. Молим Ти за тия сестри и братя, които са искали да дойдат тази вечер, но по една или друга причина са възпрепятствани и не са могли да дойдат там, където са, на работните места, или в болниците, или болнични легла. Посети ги със сила отгоре и привдигни ги и помилвай. Смили се за всички наши брати и сестри. Твой чада в България. Ние вярваме, че всеки един от нас Ти ще ни опазиш, защото така четохме преди малко. Верен е Господ, който ще ни опази от лукавия. Слава да бъде името Ти. Молим Те особено за тия, които нямат сили, Господи, да се освободят от сексуални бесове, да се освободят от демона на цигарите, на алкохола, на наркотиците, на хазарта. Побързай им на помощ, развърши ги, освободи ги, Господи. Слава да бъде името Ти. За всеки, който каже, искам да бъда освободен, но не мога, помогни му и освободи го, Господи. Молим Те за тази жена, която за първ път тази сестра е дошла. Помилвай я, благослови я, Господи, смили се за нея и чуй молитвата и за чадата й. Господи, смили се за всички нас. Слава да бъде името Ти. Молим Те за Красимир, брата на Димчо, помогни му да се намери най-подходящата работа и го пази от лошите другари, защото те развалят добрите нрави. Слава Тебе, алилуя, слава Тебе, Боже! И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Я благодарим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и благодарим Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез това всичко е станало, който заради нашето бедствие и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти в Духа Свято и Дева Мария и стана човек. И бе разума за нас при Понтия Пилата и страда и е погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възнесен на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царското мъщение на края. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняме и прославяме на наравност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение, за отпрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да направим отричането, че има Господ. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял на Голгота на кръста, умрял на Голгота на кръста, за греховете на целия свят, за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам. Господи, аз обичам и почитам. Моите родители, родители и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода и до десета рода, и до десета рода, но се отричам от греховете, от неправдите, от беззаконията и опороците. И те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието и замени го с благословение. Защото Ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклятия,
заклинания, магиосничество и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, че Ти ще унищожиш делата на дявола. Господи Исусе, моля Те, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята и през вечността да бъда с Теб, Господи Исусе, и с Твоите свети. И за това Те приемам за Мой личен освободител, за Мой личен благотворител, за Мой личен Господ и Спасител и за Мой личен универсален лекар. И Те моля, освободи духа ми от всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. От всяка болест и от всяка немощ. И благослови живота ми. Благодаря Ти, Господи. Амин. За дрехите. Панчо да се помоли, ако иска. Ако иска да се помоли Панчо, ако те да, да се болят краката. Айде помоли. Господи, благодарим Ти за това, че и в днешния ден се срещаш с нас. В този знаменателен ден, в който ще си спомним за Твоите страдания на кръста. За това, че Ти увисна на кръста за нашите грехове. Алилуя. И тук се намират дрехите на болни хора, които вярват, че ще бъдат изцерени единствено и само от Тебе. Затова Те молим да приемеш техните молби. Амин. Пред Теб, за да могат те да почувстват облегчение от болестите си. Поред вярата им, им дай освобождение. Амин. Защото много от болестите са духовно натоварващи. Сатана се старае да смаже човеците с безсилие, с безчестие, с всевъзможни примки и други дела на препятствие пред истинския християнски живот. Но ние, Господи, вярваме, че Ти заставаш пред нас и си готов да ни приемеш такива каквито сме, ако сме заявили истинска вяра в Теб. И за това помогни на всеки един, който е оставил дрехата си пред Теб, и на всеки един, който е тук присъстващ и който желая освобождение от всякакви духовни
и физически натоварвания. Вярвам, Господи, че всичко това, което попросихме и помолихме пред Тебе, ще се случи. И тази изповед на покаяние ще бъде чута и ние ще бъдем очистени. Амин. И ще приемем чисти тази Господна трапеза. Амин. Благодаря Ти за всичко, което правиш за нас и вярвам, че ще продължаваш да ни подкрепяш от тук до края на физическия ни живот и в вечността. Благодарим Ти, Господи. Амин. Ако има видение или откровения, да бъдат изповядани. Спомням си само едно имам, брат Петре, като се моли в началото на тази първата молитва на сестра Розария, знаеш, ние момчетата, децата, ласт. Виждам го насочен срещу мен, такъв ласт с крачката назад. Трябва да усещаш, когато лукавия иска да те клъбне. За да се да излезеш от равновесието. Винаги го усещаш. Да го усещаш, няма да стане. Няма. Тя е моя дете, махай се дяло. Не мога да реагирам на този. Така. Нещо лично. Значи имам един първи братовчет, той е втори по голема след мене, който преди повече от месец уж нещо не може да ходи. Изведнъж разбрах, че в много тежко положение. Нещо като в мозъка му става лук. Не разбрах. И сега, чак сега е вкъщи, трябва да отида при нея да го видя. Господи, е мъдрост какво да му говоря. Амин. Аз, когато съм повярвал преди 15-20 години, съм говорил на всички, ама след това не сме си говорили за тия работи. Господ да покаже милост. Господ да те ръководи. Вярвай, че като тръгнеш да вършиш тази работа, святия да, душа. Защото не му знам вярата, но аз преди поема като атеист, те са се... Той рано стана си рак. И ходеха на гробище много редовно. И аз се чудех тия хора, какво правят на тия гробище. Значи той си има нещичко, но не знам какво е. Така че Господ да ми дай мъдрост. Искам да помоля брата. Поставим, забравя се видим, ти сме гледа. Преди година, две, три да речем, ти каза, излезе тук и каза. Господ нещо заповяда на всички, които има видение, откровение. Спомнеш ли си го? Да го повтори, само за... Ой. Той ще го каже. Да, да, мисля, че има много приготвени видения, които не могат да бъдат видяни от хората, които са тук, понеже през седмицата се говорят много гнили и празни думи. И се правят през седмицата неща, които не бива да ги правят християните. Има много приготвени видения, които не могат да стигнат до вас. Не могат да стигнат до църквата, защото поради тези неща сме се изцапали през седмицата и Святия Дух не може да ни... Значи на кратичко, които Господ е изходят да пазим себе си чисти, това е мисълта, нали така? В смисъл през седмицата, докато дойдем на църква, трябва да сме изправ. В този период също може да се държим по чисти. Пак християните. Да. За да бъдат тя... Защото Пеко забравя и така ми бъде... Фидения и откровения. Фидения и откровения. Пазим себе си чисти. Така, друг има ли? Аз исках нещо да кажа. Да, Рибра. В една книжка прочетох, че 2009 година в едно село Кукла до Момчилград на един хълм, на един върх през нощта се появява Богородица, която е огнено светеще и държи Исус със златни кадрици. И видението е било 10 минути в небето, след което излитнал.
Хората от две села, село Хухва и едно съседно село, където са мюсюлмани, са видяли това явление, но не могли нищо да, друго да разберат. Но ето сега дадоха по телевизията, че там е изгоряла си цялата гора. Работата местно се изгоряла там. А тя може би ги е предупредила и е била... Светлината и огън, видяла като огън се видя. Преди 7 години тя се убива. Вижте сега, аз ми казвам, аз го казах още началото на годината. Един брат от Швеция се обади, там в църквата се е дало някакво откровение за България. Турците и ромите, които живеят на територията на България, много да внимават, защото плановете им за българите не само, че няма да се изпълнят, но и жестоко ще бъдат наказани. Нека го чуят. Тайни планове се правят срещу българите. Господ ще защити българите. Защо? Защото Бог определи заселищата и границите на народите. Той определил тази граница да живеят тук в България. И сега учени, професори, доктори, философи, ние не сме били България, сме били траки. А бе, какви траки сме бе? Това е било преди 5000 години. Ние сме си българи. И Бог е казал, тук да живеят българи. А други, арменци, роми, турци, каквито и да са, да живеят тук, но да се да мируват и да се считат за граждани на България. Иначе ще бъдат наказани. И това видение защо се е дало за Света Богородица? Защото турците почитат Света Богородица. За разлика от много евангелисти. Турците почитат майката на Исус. И вие знаете какво стана в Сирия там. Също имаше някакво страхотно и черени. Да. Нали, имаше някакви информация по там по мен. Затова Бог предупреждава, дали, чрез едно или друго видение. Защо така? Защото те вярват на нея. И затова използва нейния образ. Има хора, които вярват да речеме на Свети Мина. И той ще вземе този образ. Но Господ ще употреби, защото при него те не са умрали. Да се разбереме. Всички свети са живи. Амин. Говорихме вече. Писа ми писмо Цола от Русе. Петър Велев да не говори за светиите като умрели. Думата умрели да не е употребява. Умрели са нечестивите, които са похулили Святия Дух. Само които са похулили Святия Дух, те са умрели. Другите ще бъдат съдени, а християните са живи. Те са живи. Сега Бог употребява един или друг. И как? Като са живи и светиите, какво правят? Исус какво казва? Какво правят на небето? Какво правят на небето светиите? Препътват като ангели. Като ангели препътват. И какво правят? Пеят и славят Бога. Обаче аз не знам, защото апостол Павел казва отчасти, знаем отчасти пророкуват. Но аз си мисля, че с нещо се и занимават. Един мой братовчет във влака пътуваме. И какво ще прави цяла вечност, бе? Какво ще правиш? И викам сигурно Господ, че ви дава някаква работа там. А ако ме пита мене, аз много обичам да пътувам и ще го помоля. Господи, моля те, пусти ме да се разходя малко из Вселената. Да отида до един коя си звезда, па до другата, да видя, да се разхождам. И има работа, не бойте се, вечността е много дълга. Само да се стараеме да помниме смъртта на Господ Исус Христос, за да бъдем там.
и да бъдеме Негови. А ще бъдеме Негови, ако искаме да бъдеме. Понеже Той се моли и каза, Отче, тие, които ми даде, желая да не ги вземеш от света, но да ги опазиш от света. И желая, където съм аз, да бъдат и те при мен. И ние това правим. Господи, искам да бъда с теб през вечността. И като искаш, и Той иска. Нали? Той иска ние да бъдем. И се молим на Бог Отец да бъдат при Него. Той иска. И ние като искаме, и ще бъдем там. Това е. Не се паникосвайте. Обаче, пазете се от греха. Не си играйте с огън. Треперете, не съгрешавайте и още нещо. Много внимавайте, не се срамувайте, че ще ви видят. Господ ще ни изобличи чрез мюсюлмани. Не се интересуват от никой, когато му дойде време да се моли. Вади килимчето, моли се. Неправилно се моли, не е смитал неправилно, а лошо е информиран за характера на Божеството. Но ние се срамуваме. Хайде да сложим ръката на сърцето си, когато отидеме на ресторант, молим ли се за храна? Не. Защо? Защото ще ни видят другари. И колкото ли? Колкото ли видят? Е така да се помолим или да се прекръстим, както православните, благословил свети храната ви и питието. Защо? Защото ни е страх. Кажи, брат. Бога го прости, професор Вълчанов, Богословския факултет, имаше такава дума за мюсюлманите, казва, не им се подигравайте на тях, защото много мюсюлмани, като познаят Христос, ще се окажат напред, пред нас. Много напред. Към Царството Божие. Като познаят истината. А вместо да им се подиграваме, да се молим за тях, да познаят истината. Господ да ги... Добре, Панчо казвай. Когато започна молитвата с молба за различни проблеми, виждам щайга с откъснати зърна грозде, тъмно грозде. Аз съм лозата, отец ми е дърводелец. А, дърводелец. Земеделец. Ръчка, която дава плод, очиства я, за да дава още повече плод. Какво значи това? Трябва да даваме плод за Божието царство. Обичате ли грозди? Аз много обичам. Ами, трябва да стоим на тая лозница и да даваме плод. За бележките виждаме един гълъб, който ходи така по земята. Божия Дух слуша, внимава, знае за бележките и ще извърши необходимото. Кажи. За разрешаване проблеми за брак, за работа, за здраве. Елате всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Значи, първо трябва да отидем при Исус. Първо ние. И после може да дадем и бележките, но първо ние трябва да се помолим. След ли страда някой, нека се моли. А след това да призове църковните презвитери да го помажат с масло Господно им. Така, когато каза се молеше да се хвалим с Господа, виждам големи буркани с сиви многоъгълни камъчета, пълни догоре. Доста буркани. За кое беше това, Панчо? Това да... с Господа да се хвалим. А, да се хвалим. Повече да се хвалим с Господа. А, има едно там камъче, което Господ ще даде на ония, които са верни, на което е написано името му, и това име никой не го знае, освен оне, на когото той го дава. Вие знаете, че си
променят монасите, дали си променят имената. С промена на това име той вече се обрича да служи на Господ и той го познава вече с другото име. Но има и такива, които си променят имената, като решават да служат на Духа на Антихриста. И той си ги познава. Така че нека да служим на Бога, да се стараем да му бъдем верни и тия плодове ще бъдат, как се казва там, консервирани, така че никой няма да може да ги отнеме. И за левкемията, жената болна от левкемия, в каквото вярва, това получава. За съжаление, малко се е разколебала, доколкото знам от Войка, във вярата се е разколебала, се е малко дългите страдания ограбват вярата и църквата да се моли за Бог да й придаде вяра. Сега искам да ви кажа малко една забележка. Като се начупи хляба, половината го раздаваме, половината го връщаме и тук се спускате и почвате да роните и не си давате сметка какво правиме. Дали? Няколко пъти ви казах, една струйка кръв отива в чашата. Това е тяло Христово. Това е кръвта на Исус. Ама не, как така кръв? Ами не знам. Исус го казва. Това е моята кръв, това е моето тяло. Аз го вярвам. Повече не ме интересува. Тайна. Тайна. Но го вярвам, че е така. И затова сега се помоли и брат Христо, като раздаде ми, ако остане хляб, да се върнем още един път, така да се вземе се страхопочитание, не тук е така да се... А едно парче по-големо може да се остави, ако някой има да занесе, а и внимавайте къде носите и какво правите. Защото на мене са ми казвали сестри, че нема да казвам кои са, но вземали са от тук хляб и вино, занесли са го там на някоя сестра, отиват след една седмица и я питат дали е вземала. О, забрави! Забрави го. Какво значи това? И затова по принцип църквата праща дяконите, я нямаме дякони тук, с тек да го вземе веднага. Не трябва да се остава и до сутринта. Нека със страх и трепет да пристъпваме. И да вярваме, че това е Христовата кръв, която ни освещава, която ни освещава. Е, той ни освещава с присъствието си. Добре, има ли друго? Исках да кажа нещо по повод рака. Една моя близка се разболя от рак. И говоря, казва ми за Бога, за всичко. Тя не пожела да вземе нито една книга за Бога и казва, аз имам своя вяра. Отиде, направиха и три химиотерапии и умря на 27 юли. Вярата така, по своемо няма да ни спаси. Виждате какво представя химиотерапията. Искам още да благодаря на Бога, защото преди два дни си изгубих ключовете. Добри хора ги намериха и ми ги върнаха. Безкрайно им благодаря, защото можеха да ограбят помещението. Защото ключът беше паднал пред помещението, но Бог им е вложил в сърцата, че трябва да направят нещо добро. Благодаря и нека Бог ги благослови изобилно. Амин. Брат Димитър, заповядай.